Четвърто римско. Издайническият филм. Наблюдавайте сега внимателно този, който играе ролята на метър д'хотел. Зашепна бързо на ухото и серж Ренин. Какво толкова необикновено има в него? Заинтересува се Ортанс. Двамата водеха този разговор на предобедното представление в един кинотеатър, където младата жена беше завела Ренин, за да му покаже една артистка, от която живо се интересуваше. Всъщност, Росендре, която бе в центъра на всички афиши за филма, и бе полусестра. Баща им се беше женил два пъти. Скарани от няколко години, двете дори не си и пишеха. Красиво създание, с фини маниери и весело лице, Росендре, след като бе играла не много успешно в театъра, сега, напротив, се издигаше твърде бързо в киното, където и предричаха голямо бъдеще. Този ден тя вълнуваше публиката не толкова с играта си, колкото с своята красота, в един доста посредствен филм – «Щастливата принцеса». Ренин не отговори на въпроса на Ортанс, но се върна на него веднага, щом настъпи антрактът. Когато гледам лош филм, заговори той, се забавлявам, наблюдавайки второстепенните роли. И винаги се очудвам как тези нещастници дори и след като е трябвало да репетират по 10-20 пъти някои сцени, дори и при последните снимки мислят понякога за нещо друго, вместо за това, което играят. Това са моите малки развлечения, да надничам в душите или инстинктите им и това е доста забавно. Наблюдавайки сега например, този метър д'хотел. На екрана вече се бе появила луксозно сервирана маса, на централно място, зад която седеше щастливата принцеса, заобиколена от всички влюбени в нея кавалери. Половин дозина слуги непрекъснато сновяха наоколо под командата на метър д'хотела, един едър мъжага с груба мутра, с вулгарно изражение и дебели вежди, които се съединяваха, образувайки една непрекъсната линия. Една животинска глава, прошепна Ортанс, какво толкова интересно виждате в нея? Обърнете внимание как гледа сестра ви и дали не го прави по-често, отколкото би трябвало. Но, боже мой, това до сега не ми е направило впечатление, възрази Ортанс. Възможно е, но за мен е очевидно, че в действителност този човек изпитва към Росендре чувства, които нямат нищо общо с ролята му на жалък слуга, възрази Ренин. Възможно е в действителния живот никой дори да не подозира това, но ето тук, на екрана, когато не се сдържа или когато предполага, че колегите му, заети с своите роли, няма да го видят, тайната му се разкрива. Вижте. Човекът вече не се движеше. Дошъл беше краят на обеда. Принцесата отпиваше от една кристална чаша шампанско и той я фиксираше с искрящите си очи, скрити наполовина под гъстите му вежди. Още два пъти те забелязаха в израза на лицето му подобни странни нюанси, на които Ренин отдаваше важно значение, но в което Ортанс се съмняваше. Той просто има навикът да гледа така, твърдеше тя, и Ренин реши временно да не я разубеждава. Първата част свърши. Имаше и втора. Според програмата показваните в нея събития се развиваха една година по-късно. Щастливата принцеса вече живееше в една хубава нормандска къщичка, обрасла цялата с пълзящи растения, заедно с бедния музикант, когато бе избрала за съпруг. Все така щастлива, все така пленителна и обаятелна, тя пак бе заобиколена с множество най-разновидни обожатели. Всички мъже, обикновени граждани и благородници, банкери и селяни, лудееха по нея, но повече от всички бе подлудял един див самотник, космат груб дървар, когато тя срещаше при всяка разходка. Въоръжен винаги със своята брадва, опасен и лукав, той постоянно се навърташе около къщурката и зрителите предчувстваха с нарастващ ужас, че опасността все повече надвисва над щастливата принцеса. «Вижте, вижте», прошепна Ренин, «знаете ли кой е този горски човек?» «Не». «Същият актьор, който играеше метър д'хотела. Възложили са му и двете роли». И наистина, въпреки грима, който бе променил физиономията му, и дрехите, които бяха променили силуета, под тежката походка и под изпъкналите рамене на дърваря проличаваха маниерите и движенията на метър д'хотела, а под занемарената му брада и дълги гъсти коси се прокрадваха познатите черти на бръснатата животинска мутра с рунтави съединени вежди. В дълбочината на екрана принцесата излезе от къщичката. От време на време камерата фиксираше в едър план свирепите очи или ръцете с грамадни пръсти на дърваря. «Той ме плаши», каза Ортанс, «действително е ужасен». «Понеже действително преживява това, което играе», забеляза Ренин. «Нали разбирате, в течение на тези 3-4 месеца,
които вероятно са изминали след края на първата до снимането на втората част на филма, любовта му се е засилила и за него това вече не е принцесата, а самата Росандре. Човекът се притаи. Жертвата приближаваше, без да подозира присъствието му. Тя отмина, но чу шум и спря. Погледна нататък отначало усмихната, после с внимание, по-после с безпокойство и най-после с ужас. Дърварят, разтваряйки клоните, изведнъж се появи пред нея. Двамата се озоваха един срещу друг. Той разтвори ръце, за да я сграбчи, тя искаше да изкрещи, да извика за помощ, но думите й заседнаха в гърлото, и ръцете му я обхванаха, без тя да може да окаже каквато и да било съпротива. След това той я метна на рамо и препусна през гората. Убедихте ли се сега? Прошепна Ренин. Мислите ли, че този толкова посредствен актьор би могъл да изиграе ролята си с такава сила и мощ, ако партньорка му бе друга жена, а не Росандре? В това време дърварят достигна брега на голяма река. Съзря недалеч една стара, изтеглена върху тинята лодка. Той положи в нея неподвижното тяло на Росандре, бутна лодката във водата и загреба нагоре срещу течението, но без да се отдалечава много от брега. Следващите кадри вече показваха как той излиза отново на сушата, навлиза в покрайнините на гората и си пробива път между големи дървета и отломъци от скали. Оставяйки за малко принцесата на земята, той разчиства входа на една пещера, която се осветява само от една кръгла дупка. По-нататък действието се пренася в къщичката на принцесата, където се бе възцарило голямо безпокойство. Съпругът ти, силно разтревожен, тръгва да я търси. Най-после след големи митарства открива следите на принцесата по малките начупени клончета, които тя бе хвърлила, за да отбележи пътя, по който е минала при отвличането. После вече бе показана и развръзката. Отчаяната борба между дърваря и принцесата завършва с победата на първия, но когато тя, останала вече без сили, е повелена и я очаква най-страшното, внезапно се появява съпругът ти, който с един изстрел поваля дивака и я спасява. Филмът свърши. Двамата излязоха от киното и Ренин даде знак на шофьора си, който го чакаше отпред с автомобила, да ги последва бавно, а те двамата с Ортан стръгнаха пеша по улица Дюлапе. Ренин беше замислен. След продължително мълчание, от което младата жена, въпреки желанието си, започна да се безпокои, той я попита. Обичате ли сестра си? Да, много. И въпреки това сте скарани. Скарахме се още когато бях омъжена. Рос е твърде кокетна с мъжете, а аз съм ревнива, макар че в случая трябва да призная, съвсем безпричинно. Но защо ми зададохте този въпрос? Не зная. Този филм ме преследва и изразът на лицето на този човек е толкова странен. Тя го хвана за ръката и нетърпеливо настоя. Но говорете. Кажете най-после какво имате предвид. Какво предполагате? Какво предполагам ли? Всичко и нищо. Но не мога да се освободя от мисълта, че сестра ви е била в опасност. Само хипотеза. Да, но хипотезите, основани на факти, ме впечатляват. Според мен сцената на отвличането представляваше в действителност не нападение на дърваря срещу щастливата принцеса, а грубо изстъпление, израз на яростта на един артист срещу жената, която обожава, но която не му принадлежи. Естествено, това стана в определените от ролята рамки и никой не е забелязал нищо друго освен добрата игра, никой, с изключение на Росандре. Но аз забелязах такива страстни светкавици в погледа му, в който без съмнение имаше страшни желания и дори склонност към убийство. Ръцете му бяха готови да душат и имаше поне още 20 подробности, които говорят, че по онова време инстинктите на този човек са го подтиквали да убие тази жена, която не може да му принадлежи. По онова време, може би, склони Ортанс. Но опасността вероятно вече не съществува, тъй като от тогава са изминали доста месеци. Сигурно е така. Сигурно е така. Но все пак много ми се иска да се осведомя по-конкретно за това. От кого? От международната компания, която е правила филма. Я вижте, това е офисът на тази компания. Искате ли да влезете в автомобила и да ме почакате в него няколко минути? Той повика шофьора си Клеман и се отдалечи. Ренин бе успял да я заинтересува, но въпреки това Ортанс продължаваше да бъде скептично настроена. Всички тези любовни сцени, без да отрича нито скритите в тях желания, нито диващината им, и се бяха сторили обикновена игра на добър артист. По време на целия филм не бе съзряла нищо съмнително, нищо от това, за което Ренин претендираше, че е доловил.
И се питаше дали той, с неговото прекалено развито въображение, не греши. Е, какво открихте? Попита тя все още с известна доза ирония в гласа, когато той се върна обратно. Какво узнахте? Мистерия при театрална игра? Достатъчно, каза той замислен. Какво говорите? Ренинза разказва. Този човек се нарича Делбрек. Той е твърде странна личност, затворен, мълчалив и винаги странящ от колегите си. Никой от тях не е забелязал, че е увлечен по сестра ви. Но от друга страна, играта му в края на втората част на филма се е харесала толкова много на продуцента, че го е ангажирал веднага за един нов филм. Филмът е сниман в околностите на Париж. Компанията е била доволна от играта му, но изведнъж се случило нещо съвсем неочаквано. На 18 септември сутринта, петък, той отворил с шперц гаража на компанията Societe Mondial, взел една разкошна лимузина и офейкал, като задигнал същевременно и 25 000 франка. Разбира се, компанията подала веднага оплакване в полицията и лимузината била открита в неделя, 20 септември, в околностите на Дрио. Ортанс, която го слушаше пребледняла, подхвърли. До тук. Нищо общо. Да, но аз се заинтересувах и какво е станало с Росендре. Сестра ви е пътувала през лятото из страната, след това е стояла около 15 дни в областта на Лаюр, където има някакъв имот, по-точно това е къщичката, където е сниман филмът «Щастливата принцеса». После, понеже била ангажирана в Америка, се е върнала в Париж, предала багажите си на гарата Сен-Лазар и напуснала града в петък на 18 септември, възнамерявайки да нощува в Хавър и после да се качи на параход за щатите в събота. Петък, 18 септември. Измънка Ортанс. Същия ден, когато този човек. Боже мой, да не би да искате да кажете, че я е отвлякал? Това ще го разберем по-късно, каза Ренин. Клеман има разписанието на Трансатлантическата компания. Този път Ортанс го придружи до бюрото и сама поиска информация от дирекцията. Издирванията бяха направени бързо. Съобщиха им, че Росендре е била запазила кабина в парахода Ла Прованс, но той е заминал без нея. Едва на следващия ден в Хавър го настигнала телеграма, подписана от нея, с която се съобщавало, че ще закъснее и че иска багажът и да се предаде в склада. Телеграмата била изпратена от Дрио. На излизане от бюрото на компанията Ортанс вече бе силно разколебана в скептицизма си. Не беше възможно всички тези съвпадения да се обяснят другояче, освен с покушение. Събитията се развиваха според предчувствията на Ренин. Клюмнала глава в автомобила, тя чу как той дава на шофьора адреса на дирекцията на полицията. Скоро пресякоха центъра на Париж и после тя остана отново известно време сама до кея на дирекцията. Ренин се появи все така делови и забързан. Елате, каза той, отваряйки вратата на автомобила. Приеха ли ви? Запита тя обезпокоена. Нямах за цел да бъда прият. Исках само да установя връзка с инспектор Морисо, онзи същия, който ми изпратиха при случая Дютрой. Ако в полицията знаят нещо, ще го научим от него. Кога? По това време той обикновено се намира в кафенето, което виждате и там на площада. Влязоха в него и се запътиха към една странична маса, край която забелязаха, че седи главният инспектор, четейки вестник. Морисо вдигна очи и веднага ги позна. Ренин се ръкува с него и заговори без заобикалки. Предлагам ви една интересна работа, шефе, която може да ви даде добра възможност да се изявите. Но вие сигурно сте в течение на нещата. Каква е работата? Делбрек. Морисо не успя да прикрие изненадата си, но все още се колебаеше дали да говори открито и замрънка с предпазлив тон. Да, зная. Писаха в пресата за тези неща. Кражба на автомобил. 25 000 франка. Утре във вестниците ще има за още едно разкритие на дирекцията на полицията. Известно ни е, че Делбрек е автор на убийството, около което преди година се вдигна толкова шум. Тогава бе убит бижутерът Бурке. Става дума за нещо друго, заяви Ренин. За какво точно? За отвличането, извършено пак от него на 19 септември. А, значи знаете? Зная. В такъв случай, реши инспекторът, да идеме и там, и той посочи една още по-закътена маса. В събота на 19 септември, продължи вече в новия ъгъл той, посред бял ден действително е била отвлечена една дама от самата улица, както си е правила покупките.
Бандитите са били трима и с автомобил, който изчезнал с най-голяма скорост. Вестниците съобщиха за случката, но не посочиха нито името на жертвата, нито на нападателите, тъй като не ги знаеха. Едва вчера, след като ходихме в Хавър с още няколко агенти, успях да установя самоличността на един от бандитите. Кражбите на 25 000 франка и на автомобила, и отвличането на дамата, изглежда, са извършени от едно и също лице, Далбрек. Но за самоличността на жената нямаме абсолютно никакви данни. Всичките ни разследвания в това отношение останаха безрезултатни. Около малката маса настъпи дълго мълчание. Ортанс, бледа като платно, хвърляше умолителни погледи към Ренин, сякаш той можеше да проникне изведнъж до самото дъно на мистерията. Сигурни ли сте, запита принцът, че в автомобила е имало трима мъже? Да. И тримата са пристигнали в Дрио? Не, в Дрио открихме следите само на двама от тях. И сред тях сигурно е бил и Далбрек. Едва ли. Нито едно от описанията не се покрива с неговия образ. Последва ново мълчание, след което Ренин попита инспектора. В Хавър ли останаха колегите ви? Да, двама агенти. Ще ги видя утре в едно малко градче Кудебес, където ще нощуваме заедно. Някои сведения ме карат да мисля, че Балбрек е на десния бряг на Сена. Добре, инспекторе. Тогава ще се срещнем утре вечер там. Ще ви предам търсения човек. На следния ден в 8 часа Ортанс и Ренин напуснаха Париж в една широка лимузина, карана от Клеман. По време на пътуването повечето време мълчаха. Въпреки вярата, която хранеше към извънредните способности на Ренин, Ортанс беше прекарала мъчителна нощ и мечтаеше час по-скоро да настъпи развръзката на тази авантюра. Преминаха през Руан, след това поеха край левия бряг на Сена. Малко преди пладне обядваха в една гостилница и тук Ренин, разгънал една голяма карта на пътищата върху масата, показа на Ортанс как, ако се прекара една права линия от Хавър или по-право от Килбьов, където се преминава Сена чак до Дрио, където е бил намерен автомобилът, тази линия минава край западните покрайнини от Бретонската гора. В кинокомпанията ми казаха, че филмът «Щастливата принцеса» е сниман в Бретонската гора, продължи той. И въпросът, който просто се натрапва, е следният. Дали станал вече господар над волята и съдбата на Росендре, Далбрек не е достигнал до идеята да скрие там плячката си, а двамата му съучастници да продължат за Дрио и оттам да се върнат в Париж. Пещерата от филма е съвсем близо до това място. Как да не отиде в нея? Нали когато няколко месеца преди това е тичал към тази пещера, той е държал в ръцете си, пристиснал е до тялото си, почти е докоснал с устни жената на своите въжделения, и която сега, току-що, е завладял. За него е съвсем логично да повтори по силата на обстоятелствата предишната авантюра, но този път в действителността. Росендре е негова пленница. И е невъзможно някой да й помогне. Гората е необятна и безлюдна. Тази нощ или през една от следващите Росендре трябва да бъде негова. Ортанс потрепери. Или да умре, добави принцът. О, Ренин, ние сме много закъснели, твърде много. Защо? От тогава са изминали 3 седмици. Нима допускате, че той ще я държи затворена там толкова дълго време? Не, разбира се, но мястото, което ми показаха, се намира на един кръстопът и оттеглянето оттам е твърде несигурно. Убеден съм обаче, че ще открием там някои указания. След половин час те вече бяха навлезли в могъщата, стара и просторна гора на Бретон, наситена с останки от римската епоха и средните векове. Ренин, който не веднъж бе минавал и по-рано от тук, насочи автомобила към един голям дъб, чието разперени клони образуваха нещо като широк покрив само на няколко метра в страни от пътя. Автомобилът спря пред него и те тръгнаха по-нататък пешком. Елате, каза Ренин, пещерата е съвсем наблизо, но е прикрита сред храстите. Намериха я лесно. Няколко големи скали образуваха нисък вход, към който се отиваше по тясна пътека между гъстата гора. Ренин влезе вътре и с помощта на електрическото си фенерче заразглежда малката пещера, стените на която бяха изпъстрени с подписи, надписи и рисунки. Вътре няма нищо, каза той, като излезе. Но ето доказателството, което търсих. Ако споменът за филма наистина е довел Далбрек до пещерата на щастливата принцеса, би трябвало да мислим, че до същите мисли е достигнала и Росендре. Тогава щастливата принцеса от филма беше чупила парченца от клоните през целия преход. Ето същите знаци и сега.
Там, вдясно, има клончета, които са сравнително скоро отчупени. Може и така да е, съгласи се Ортанс. Приемам, че това може да се следи от преминаването им, но те са от преди 3 седмици, нали, а от тогава? От тогава сестра ви е затворена в някоя по-скрита дупка. Или убита и заровена не иде под окапалата шума. Не, не, каза Ренин, като дори тропна с крак. Не е възможно този човек, който е извършил всичко това, за да я има, да я убие. Той ще прояви търпение. Ще се опита да спечели жертвата си с заплахи или чрез глад. Какво да правим тогава? Да търсим. Но къде? За да излезем от лабиринта, имаме една пътеводна нишка, интригата на щастливата принцеса. Ако я следваме, мисля, че ще се приближаваме все повече до развръзката. В драмата, за да доведе принцесата тук, дърварят премина гората и пое с лодка по реката. Сена се намира само на около километър от тук. Нека слезем към нея. Ренин тръгна отново без колебание напред, но бе постоянно на штрек, като добро ловно куче, чието обоняние го води по правилния път. Следвани от автомобила, те стигнаха до група къщи на самия бряг. Ренин се запъти, без да губи време, направо към лодкара, който прекарваше пътниците на другата страна на реката. Между тях започна бърз диалог и скоро той вече знаеше всичко, което го интересуваше. Преди 3 седмици една от лодките на лодкара изчезнала. Това е било в понеделник. Тръгнал да я търси и я намерил в тинята, половин километър по-надолу по реката. Наблизо до колибата, при която снимаха през това лято филма, нали? Запита Ренин. Да. Тогава бяха докарали една открадната жена, нали? О, да, щастливата принцеса, или по-точно госпожа Росендре, собственицата на къщата на хълма Кложоли. Къщата отворена ли е сега? Не. Дамата я няма вече повече от месец. Преди да замине, затвори всичко. Няма ли пазач? Не, сега там не живее никой. Ренин се обърна към Ортанс. Без съмнение това е затворът, който е избрал за нея. Ловът продължаваше. Тръгнаха по пътеката край сена. Стъпките им не се чуваха поради меката трева. Пътеката ги изведе на главния път. През просеката на горския масив се виждаше къщата на височината Кложоли, цялата заобиколена с жив плет. В нея Ортанс и Ренин познаха колибата от щастливата принцеса. Прозорците бяха затворени с капаци и по пътеките беше избояла трева. Скрити в гората, двамата наблюдаваха къщата повече от 2 часа, но не забелязаха нищо, което да показва, че в нея има някой. Младата жена вече губеше надежда и не вярваше, че Кложоли е затворът на нейната сестра, но Ренин продължаваше да твърди. Казвам ви, че тя е там. Изчислено е с математическа точност. Не е възможно Далбрек да не е избрал това място за затвор на своята пленница. Надява се по този начин да я направи по-покорна, разчитайки и на въздействието на познатото и от сценария място. Най-после откъм къщата се чуха стъпки. На пътя се появи силуетът на мъж, разстоянието беше голямо и лицето му не можеше да се види, но тежката походка и маниерите му бяха съвсем същите като на онзи човек, който бяха видели във филма. Така, едва за 24 часа, ръководейки се единствено от бледите симптоми в поведението на един артист, Серж Ренин бе проникнал само чрез психологически анализ в самото сърце на драмата. Далбрек бе действал и в действителния живот като в измисления от киното. Ренин, вървейки стъпка по стъпка по пътя, който Далбрек бе изминал отново под влиянието на филма, бе дошъл на същото място, където дърварят държеше сега своята пленница, щастливата принцеса. Далбрек бе облечен като безработен, в окърпени парцаливи дрехи. На рамото си носеше познатата дърварска брадва. Той отключи катинара на външната врата, прекоси овощната градина и се загуби зад дръвчетата, закриващи част от фасадата на къщата. Ренин стисна ръката на Ортанс, която спонтанно искаше да изтича след него. О, Боже, нима ще оставим този разбойник да влезе при нея? Шепнеше отчаяно тя. Но тогава... Ами ако има съучастници? И ако те вече са ни забелязали и ни дебнат? Все ми е едно, трябва да я спасим, не разбирате ли? Ами ако ни забележат и ние пристигнем късно, за да я защитим? Ако в яростта си той я убие? Продължиха да чакат. Измина още 1 час. Бездействието ги изнервяше. Ортанс се разплакваше от време на време, но хапеше устни. Най-после започна да се здрачава.
Сенките на хълмовете вече се протягаха на дябълковите дървета, когато внезапно вратата на фасадата се отвори и през нея излезе една двойка. Телата им бяха плътно притиснати, но въпреки това можеха да се различат краката на мъжа и тялото на жената, което той носеше на ръцете си, притискайки го силно до гърдите си. Той Рос. Промълви изплашено Ортанс. Ах, Ренин, спасете я. Далбрек затича сред дърветата като луд. Смееше се и крещеше. Въпреки това си той правеше огромни скокове и приличаше на пиян от радост и от кръвожадност фантастичен звяр. В свободната си ръка той размахваше брадвата, която бляскаше между дърветата, а Рос пищеше от ужас. Така прекоси овощната градина на шири длъж по всичките й посоки, препуска дълго насам и натам и най-после изведнъж се спря до един кладенец. Наведе се над него и на няколко пъти направи движения, сякаш я хвърляше в него. Гледката бе ужасна. Ортанс се бе вцепенила. Щеше ли да се реши престъпникът да извърши ужасния акт? Но не, това бе, без съмнение, само заплаха, ужасът от която трябваше да застави младата жена да бъде послушна, защото той тръгна изведнъж към главния вход и я отнесе отново в къщата. Чу се щракването на ключалката и вратата бе отново здраво затворена. През цялото това време Ренин не се бе дори помръднал. Ортанс го задърпа отчаяно за дрехите, изумена и недоумяваща, молейки го през сълзи. Спасете я! Той е луд! Ще я убие! Моля ви! В този миг мъжът предприе изведнъж нова офанзива срещу своята жертва. Единият от прозорците се отвори и първобитният звяр спусна през него Рос Андре, като я люлееше във въздуха така, сякаш всеки миг ще я захвърли. Но или пак не се реши, или всичко отново бе само закана. Накрая вероятно преценил, че Рос е достатъчно смазана психически, я прибра отново в стаята. Ортанс вече изнемогваше. Вледенените й ръце се бяха вкопчили в ръката на Ренин и той чувстваше, че тя цялата трепери. Ох, моля ви! Моля ви! Какво чакате още? Ренин като че ли се съгласи да действа, но заяви. Нищо не ни принуждава да бързаме. Напротив. Трябва да се обмисли. Боже мой! Да се обмисли? Но Рос. Рос. Може да бъде убита всеки миг. Тръгнаха, но Ортанс трябваше да се облегне на него, тъй като вече нямаше сили да върви. Започнаха да приближават. Ренин ни помогна да прескочи живия плет. Вече ставаше все по-тъмно и нощта ги криеше от очите на бандита. Ренин заобиколи мълчаливо овощната градина и двамата спряха зад къщата. От тук някъде Далбрек бе влязъл първия път в нея. Видяха малка врата, която вероятно водеше към кухнята и която бе достатъчно Ренин да блъсне само веднъж, за да се откърти, но преди това той искаше да узнае какво става вътре. Не мога да разбера. Не мога да разбера. Въздишаше Ортанс. Аз пък май започвам да разбирам, подхвърли Ренин. Заобиколиха къщата и се притаиха зад дебелите дървета. Ренин се промъкна под един от прозорците на партера. Чуйте, каза той, отвътре се чуват гласове. Идват от онази стая. Говорът предполагаше, че помещението е осветено. Ренин отстрани растенията, които покриваха затворените кепенци на прозорците, и между два от тях, които не прилепваха плътно, съзря светлина. Вкара внимателно острието на ножа си в този процеп и го повдигна бавно нагоре, за да откачи вътрешната кука. Кепенците се отвориха, но тежки платнени пердета закриваха плътно прозореца отвътре. «Искате да се качите на перваза ли?» прошепна Ортанс. «Да, и да изрежа едно от стъклата, защото може да се наложи да насоча револвера в лицето му». Той изпълзя много предпазливо и се изправи на прозореца. С едната си ръка стискаше револвера, а с другата елмаз. «Виждате ли я?» шепнеше възбудено Ортанс. Ренин залепи чело до стъклото и неволно възкликна смаяно. «Боже мой», каза той, «не мога да повярвам на очите си». «Стреляйте! Стреляйте!» настояваше Ортанс. Вместо това от устата на Ренин се изтръгна едно. «Дявол да го вземе!» Треперейки цяла, тя също сложи коляното си върху перваза на прозореца. Ренин я подхвана и издигна, за да може да гледа и тя. «Погледнете!» «Ах!» извика изумена този път тя. «Е, какво ще кажете? Аз подозирах нещо такова, но чак пък това». Две лампи без абажури около 20 свещи осветяваха един луксозно обзаведен хол, обграден с дивани и постлан с голям персийски килим. Върху един от тези дивани бе полулегнала Рос Андре.
Беше облечена в роклята от ламе, която носеше и във филма Щастливата принцеса, която разкриваше красивите й рамене. Косите й бяха украсени с бижута и бисери. Далбрек стоеше на колене в краката й върху една възглавничка. Беше облечен в дрехи на ловец и я съзерцаваше в екстаз. Рос се усмихваше щастлива и галеше косата му. Наведе се към него и го целуна, първо по челото, после двамата замряха в страстна целувка. При това очите на отвлечената блажено се притвориха. Каква страстна сцена! Съединени с поглед, с устни, с треперещите си ръце, с младежкото си желание, тези две същества очевидно се обичаха с пламенна, луда любов. Чувстваше се, че в усамотението и тишината на тази къщурка не ги интересува нищо друго освен техните целувки и нежности. Ортанс не можеше да отдели погледа си от тази неочаквана гледка. Това ли бе мъжът, който допреди малко подхвърляше тази жена в нещо като танц на смъртта, който имаше вид на човек, който иска да я убие? Това сестра или беше наистина? Ортанс не можеше да я познае. Виждаше пред себе си една съвсем друга жена, с една нова хубост и преобразена от едно чувство, за силата на което Ортанс само се досещаше. Боже мой, измърмори тя, колко много го обича. И то такъв човек, нима е възможно? Ренин се смъкна бавно през прозореца. После се обърна, хвана Ортанс през кръста и я понесе на ръце така, както бе направил това Далбрек с Росендре. Пренесе я през живия плед, постави я под короната на едно дърво и като по три ръце, каза със смях. Това май наистина е смешно, нали? Ортанс не възрази и той продължи весело. Боже мой, какво комично положение, а? Росендре не само е свободна, но и изживява една прекрасна любов. И с кого, господи? С един намазан с помада дървар, когато целува непрекъснато. А ние я търсим на дъното на пещерата или затворена зад девет врати. О, тя сигурно е почувствала ужаса на пленничеството и съм убеден, че първата нощ е била хвърлена полумъртва в онази пещера. Но само една нощ е била достатъчна, за да я укроти, и Далбрек се е сторил след това очарователен като красивия принц. Само една нощ, която им е показала, че са родени един за друг, в която са решили да не се разделят. След което са потърсили подслон тук, скрити от целия свят. И какво мислиш е довело Росендре до Кложоли? Меден месец от няколко седмици? Съвсем не. Те и тъй остават заедно за цял живот. Не, те са решили да тръгнат веднага по-нататък по очарователния и красив път, който са избрали, и са дошли да се подготвят за предстоящите снимки. Нали в щастливата принцеса Далбрек е постигнал успех, който надхвърля всяко очакване? И ето го бъдещето, Лос-Анджелис, Съединените щати, богатство и свобода. И те са решили да не губят нито минута. Веднага да пристъпят към работа. И така, ние ги изненадваме и сами се превръщаме в изумени зрители. Защото попадаме при тях в разгара на една репетиция, когато двамата играят драмата на лудостта и смъртта. Ще ви призная, че в този момент аз вече малко се съмнявам в истинността на тези сцени. Помислих си, не е ли това филмов епизод? Но да предвидя чак такава любовна интрига в Кложоли? О, от това бях твърде далече и аз. Нали и на екрана, и на сцената щастливите принцеси се съпротивляват пред насилниците и накрая или успяват да се спасят, или се самоубиват, за да запазят честта си. Как можех да предположа, че тази тук ще предпочете позора пред смъртта? Авантюрата несъмнено развеселяваше Ренин и той продължи. Не, дявол да го вземе, не по този начин стават нещата във филмите. И това именно ме вкара в погрешния път. Аз имах предвид филма «Щастливата принцеса» от самото начало и вървях напред, като стъпвах в направените вече от него дири. Ах, този дявол Далбрек, така ни надхитри. Противно на всички правила, Росендре взе, че тръгна по лошия път и ето ти как само за няколко часа жертвата се превърна в най-влюбената от всички принцеси. Ах, този хитрец Далбрек! Та той е превъзходен Дон Жуан. Артист, пътуващ, комедиант и на всичко отгоре и почтен човек, нежен и преден. Карай! Хващам се на бас, че ще открият истинския убиец на бижутера Бурке и че това няма да бъде той. Ренин седна близо до младата жена, помоли я да държи в ръката си електрическото фенерче и на неговата светлина започна да пише, като същевременно произнасяше текста на висок глас. До госпожица Росендре. Госпожице, един приятел ви предупреждава, че полицията издирва господин Далбрек. Причините за това сигурно са ви известни.
За сега няма никаква опасност да го открият, тъй като го търсят по десния бряг на Сена, в околностите на Кудебес. Това ви дава възможност да заминете за Западна Франция и се качите необезпокоявани, но по-отделно, на параходите за Америка. Оттам Делбрек би трябвало да си направи удоволствието да изплати задигнатата от кинокомпанията сума и всичко малко по малко ще се забрави. С почит. И какво ще правите с това писмо? Запита Ортанс. Ще се върна там, ще мушна писмото под вратата на кухнята, ще позвъня и ще си отида. След няколко минути той вече се върна и потривайки ръце, каза. Свърши се. Звъннах. Отвори се и видях отдалече, че писмото бе прибрано. Сега нека сами се погрижат за себе си по-нататък. В 9 часа Ортанс и Ренин тръгваха за Кудебес. Нищо не открих, съобщи Ренин на инспектор Морисо, мога да ви дам само едно сведение, Делбрек сигурно ще замине за Германия. Ще се интересувам и по-нататък от този въпрос и ще ви държа в течение. Но що се отнася лично до мен, мисля, че почти загубих надежда. И аз не се надявам вече, поклати глава Морисо. Вечерта, в автомобила, който ги връщаше в Париж. Ортанс и Ренин мълчаха. После той заговори с весел глас. Всъщност, в началото схванах правилно нещата, излъгах се в последствие при развръзката. Нямаше нужда да се мобилизира полицията. Но какво да направя, не мога винаги да ви предлагам авантюри, в които успявам да разгадая всичко веднага и изцяло, но и тези са също добри, тези, които ви вълнуват, Ортанс. Карат ви да плачете. И ви задържат при мен. Ортанс премигна с увлажнени очи. За първи път той правеше алюзия между преживяната сантиментална авантюра и крехките връзки, които все повече ги съединяваха след всяка нова задача, след която се впускаха. Страстната фигура на сестра и видението на тази любов я бяха смутили и близостта с този необикновен човек, който подчиняваше събитията на волята си и като че ли си играеше с съдбата на тези, които преследва или защитава, вече я караха да се чувства слаба и неспокойна. Отначало го бе приела за враг, от когото трябва да се брани, после за учител, а сега все повече го приемаше за приятел, който я смущава и я изпълва с очарование и съблазен. Пето Римско, случаят с Жан Луи, това се случи с такава бързина, че Ортанс остана смаяна. Двамата се разхождаха по моста над Сена, когато един женски силует прескочи парапета и се хвърли в реката. Настъпи голяма тревога. От всички страни се чуваха викове. Изведнъж Ортанс схвана ръката на Ренин. Какво сте намислил? Да не вземете да се хвърлите след нея? Забранявам ви. Но в ръцете й вече бе останало само пълтото на нейния компаньон и Ренин се бе озовал с един скок в реката. После за известно време тя не можа да види нищо. Увлечена от тълпата, едва няколко минути по-късно достигна до самия бряг на реката и видя как Ренин се изкачваше по една стълба, носейки на ръце млада жена, чието черни коси бяха прилепнали около посинялото й лице. Не е умряла, извика той. Бързо в аптеката. Но няма опасност за живота й. Той предаде бързо младата жена на двама стражари, разблъска на обиколилите го журналисти, които искаха да узнаят името му, и като дръпна съвършено омаломощената от вълнение Ортанс в едно такси, извика на шофьора. Карай! Уф, обърна се вече зад завоя към нея той, още една баня. Какво да се прави, мила приятелко, това е по-силно от мен. Видя ли някой от себе подобните ми да се хвърля в реката, веднага се хвърлям аз. Изглежда в мен има някакъв атавизъм, нещо наследствено от далечните ни прадеди. Стигнаха до дома му и Ренин отиде да се преоблече. Ортанс остана да го чака в автомобила. Когато се върна, нареди на шофьора. Улица Тилсит. Къде отиваме? Запита Ортанс. Да проверим какво става с младата дама. Значи знаете адреса й? Да, успях да го прочета върху гривната, а също така името й, Женевия Феймар. Сега отиваме там. О, не за да приемам благодарности. Не. Просто от обикновено любопитство. Макар и може би излишно. Спасявал съм поне дозина млади удавници. Мотивите им са почти винаги едни и същи. Любовна мъка и при това почти всеки път породена от най-обикновена нещастна любов. Впрочем, ще имате и сама възможността да видите това, скъпа приятелко. Когато пристигнаха до къщата на улица Тилсит, лекарят току-що излизаше от апартамента, в който госпожица Аймар живееше заедно с баща си. Младата госпожица, уведоми ги слугинята, се чувствала вече далеч по-добре, отколкото можеше да се предполага, и сега спяла.
Ренин се представи като спасителя на Женевиев и изпрати визитната си на бащата, който изтича с разтворени ръце и сълзи на благодарност в очите. Беше слабичък възрастен човек, който веднага, без да чака да го разпитват, заразказва с покрусен от тъга глас. Това е за втори път, господине. Преди седмица се опита да се отрови. Нещастното дете. Живота си бих дал за нея, но тя само повтаря. Не искам да живея. Не искам да живея. Ето как отговаря на всичките ми молби. Ох, страхувам се, че пак ще се опита. Какъв ужас! Да се самоубие моята малка Женевиев. И защо, Боже мой? Да, защо? Настоя Ренин. Сигурно пропаднала женитба. Така е, развален годеж. А милото ми дете е толкова чувствително. Ренин го прекъсна. От момента, когато човечецът започна да разказва интимните си проблеми, не трябваше да губи време в излишни приказки и използвайки създадения си вече пред него авторитет, предложи. Уважаеми господине, искате ли да разгледаме положението по-системно? Госпожица Женевиев беше ли сгодена? Господин Еймар не се поколеба в отговора си. Да. От кога? От тази пролет. Докато прекарвахме великденските празници в Ница, се запознахме с Жан-Луи де Ормивал. След като се завърнахме, младежът, който живееше главно с майка си и леля си, пристигна в Париж и се установи на квартира в нашия квартал. С Женевиев се виждаха всеки ден. Ще си призная, лично на мен Жан-Луи Вабоа не ми беше особено симпатичен. Извинете, забеляза Ренин, преди малко го нарекохте Жан-Луи де Ормивал. Той се нарича и така. Значи има две имена. Не зная. В това също има някаква загадка. А той под какво име ви се беше представил? Жан-Луи де Ормиват. А Жан-Луи Вабоа. Така е бил представен пък на дъщеря ми от някакъв господин. Но Вабоа или де Ормивал, струва ми се, не е толкова важно. Това лято край морето и после тук той не се отделяше от нея. Но после, миналия месец, когато си заминал дома, за да се договори с майка си и леля си за сватбата, изведнъж дъщеря ми получи ето това писмо. Женевиев, има много пречки, които възпрепятстват нашето щастие. Отказвам се от бракосъчетаването ни с голямо отчаяние. Обичам ви повече от всякога. С Богом! Простете ми! Скоро след получаването на това писмо дъщеря ми се опита за първи път да се самоубие. На какво се дължи тази внезапна раздяла? Нова любов или някоя стара приятелка? Не вярвам, господине. Но в живота на Жан-Луи, според дълбокото убеждение на дъщеря ми, има някаква мистерия, или по-точно цяла поредица от мистерии, които му пречат и го преследват. Лице, измъчено като неговото, не съм виждал никога. Още от първия миг почувствах в него голяма мъка и тъга, и което бе най-странното, те се появяваха най-силно в миговете, когато се отдаваше на любовта си с най-голямо доверие. Впечатленията ви вероятно са се потвърдили от някои други подробности, от някои неща, аномалията на които ви е направила впечатление. Това двойно име, например. Не сте ли му задавали такъв въпрос? Да, питал съм го на два пъти. Първия път ми отговори, че леля му го наричала Вабоа, а майка му де Ормивал. А втория? Тогава ми каза, че майка му го наричала Вабоа, а леля му де Ормивал. Обърнах му внимание върху това и той така се изчерви, че повече не настоявах за отговор. Далече ли живее от Париж? В самото сърце на Бретан. Къщата е осевена на 8 км от Карекс. Ренин замълча. Обмисляше всичко това няколко минути, после тръсна глава и каза на стареца. Не бих желал да безпокоя госпожица Женевиев, но повторете и точно това, което ще ви кажа, Женевиев, господинът, който те спаси, ще направи дори и невъзможното, но в срок от 3 дни ще доведе годеника ти тук. Напиши една записка до Жан-Луи, която този господин ще му предаде. Старецът го изгледа смаян. Той промълви. Боже мой, нима е възможно? Бедната ми дъщеря ще бъде спасена от смъртта. И ще бъде щастлива. И той добави с глас, който едва се чуваше и същевременно бе много засрамен. О, господине, действайте бързо, защото поведението на дъщеря ми ме кара да подозирам, че тя е забравила някои свои задължения и няма да може да преживее позора, който скоро ще стане публично достояние. Мълчете, господине, предупреди го Ренин. Има думи, които не трябва да се произнасят. Същата вечер Ренин и Ортанс отпътуваха с влака за Бретан.
В 10 часа преди обед пристигнаха в Карекс, където Ренин се поразходи, докато Ортанс си почине. В 12:30, след като обядваха, двамата се качиха в автомобила, който им бе заел един известен в околността човек. Нещо сте бледа, мила приятелко, забеляза усмихнато Ренин, докато слизаха пред градината на Елсевен. Признавам, промълви Ортанс, че тази история ме развълнува твърде много. Едно младо момиче, което два пъти посяга на живота си. Каква смелост е била необходима за това? За това се страхувам. От какво се страхувате? Че няма да успеете. Не ви ли тревожи това? Мила приятелко, отговори той, сигурно ще се очудите, ако ви кажа, че се чувствам по-скоро весел. Но защо? Не зная. Имам чувството, че в основата на случая, който толкова ви тревожи, има нещо комично да ормивал. Вабо! Това намирисва на нещо смешно. Повярвайте ми и бъдете хладнокръвна. Впрочем, вече сме на самото място. Ще дойдете ли с мен? Двамата прекрачиха главния вход на имението, който бе отбелязан с два дървени кола. На единия беше изписано името на госпожа де Ормивал, а на другия това на госпожа Вабоа. На всеки от тях бе окачена отделна портичка с отделна пътека, която водеше към старо прихлупено жилище, разделено на две крила, пред които свършваха и пътеките. Очевидно наляво живееше госпожа де Ормивал, а надясно госпожа Вабоа. Силна глъчка накара Ортанс и Ренин да спрат. Ослушаха се. Гласовете бяха два, остри и бързи, и те се караха. Разправията идваше от към прозорците на партера, който беше на нивото на самата земя и бе обрасъл целият с лози и бели рози. Повече не бива да се приближаваме, каза Ортанс. Не е прилично да се подслушва, а те, струва ми се, говорят за свои интимни тайни. Затова имаме още по-голямо основание да го направим. Подслушването в този случай е наш дълг. Нали сме дошли именно да научим нещо? Внимавайте, и макар и да вървим право напред, тези, които се карат, няма да ни забележат, тъй като са прекалено заети с друго. И наистина, шумът от караницата не утихваше. Когато приближиха отворения прозорец, който бе недалеч от входната врата, те можеха да наблюдават и слушат каращите се, скрити удобно сред лозите и розите. Бяха две стари дами, които крещяха с всички сили една срещу друга и се заканваха с свити и юмруци. Стояха в предната част на една обширна столова, масата в която още не беше разтребена, а зад нея седеше един младеж, вероятно Жан Луи, пушеше спокойно лула и четеше вестник, без да обръща внимание на разправията между двете домакини. Едната от тях бе слаба и висока, облечена в рокля от тъмна коприна, с много руса на едри букли коса и застаряло вече лице. Другата още по-слаба, но съвсем ниска на ръст, се тресеше под домашната си роба от док и блещеше разкривеното си от злоба червено лице. Никаквица такава. Крещеше тя. Няма друга като вас, толкова злобна и при това крадлива. Аз да съм крадла. Ръмжеше другата. Ами оня случай с 10-те патици, по 10 франка едната. Това не е ли кражба? Млъкнете, голтачка такава. Кой задигна банкнотата от 50 франка от туалетната ми масичка? О, боже мой, да живееш с такава мръсница? Другата подскочи от обида и се обърна към младежа. Е, Жан, значи оставяш тази злоба, твоята де Ормивал, да ме обижда? Високата изкрещя още по-бясно. Аз злоба. Чуваш ли я, Луи? Виж я тая твоя Вабоа сарийте и надърта кокошка. Накара я да млъкне най-после. Изведнъж Жан Луи тресна толкова силно си умрук по масата, че чиниите подскочиха и произнесе. Оставете ме и двете на мира. Умопобъркани бабички. Сега те и двете се нахвърлиха веднага върху него, обсипвайки го с обиди. Подлец. Долен тип. Лъжец. Син на негодница. И самият ти си негодник. Обидите се сипеха върху младежа като дъжд. Запушил ушите си, той излезе иззад масата. Имаше вид на човек, който не може да се сдържа повече и е готов да се нахвърли върху тях си умруци. Ренин прошепна. Какво ви казах? В Париж е драмата, а тук е комедията. Е, хайде, да влезем. Сред тези побеснели хора. Възрази Ортанс. Именно. И все пак. Не сме дошли тук само за да шпионираме, а и да действаме. Без маски ще ги видим още по-добре. Ренин тръгна с твърди крачки към вратата, отвори я и влезе в стаята, последван от Ортанс. Появяването им ги смая. Двете, почервенели и треперещи от злоба жени, изведнъж млъкнаха.
Жан-Луи се изправи пребледнял като платно. Възползвайки се от объркването им, Ренин веднага заговори. Разрешете да ви се представя, принц Ренин, а това е госпожа Даниел. Ние сме приятели на госпожица Женевиев Аймар и идваме от нейно име. Ето това нейно писмо е до вас, господине. Жан-Луи, смутен и без това от появяването им, чувайки името на Женевиев, се обърка съвсем. Без да схваща какво говори, но само и само за да отвърне на учтивостта на Ренин, той се опита на свой ред да представи двете странни дами и произнесе тази смешна фраза. Госпожа де Ормивал, моята майка. Госпожа Вобоа, майка ми. Настъпи неловко мълчание. Ренин се ръкува с дамите, но Ортанс не знаеше на коя от двете да подаде най-напред ръка, на майката де Ормивал или на майката Вобоа. Неочаквано вместо към нея и госпожа де Ормивал, и госпожа Вобоа обаче протегнаха едновременно ръце към писмото, което Ренин подаваше на Жан-Луи. При това и двете като по команда отново забръщолевиха. Госпожица Аймар. Си придава важност. Тя се осмелява. Тогава Жан-Луи, възвърнал отчасти хладнокръвието си, сграбчи майка си де Ормивал и я изблъска през лявата врата, а след това майка си Вобоа през дясната. После, връщайки се при двамата посетители, отвори плика и зачете шепнешком. Жан-Луи, моля ви да приемете приносителя на това мое писмо. Имайте пълно доверие в него. Обичам ви. Женевиев. Жан-Луи беше малко тромав на вид. Лицето му, силно почерняло от слънцето, слабо и костеливо, действително отразяваше меланхоличност и лош шанс, както го бе описал и бащата на Женевиев. Тъгата бе сложила своя отпечатък както върху измъчените му черти, така и върху скръбния му и безпокоен поглед. Той заповтаря името на Женевиев, оглеждайки се разсеяно наоколо, не знаейки какво поведение да възприеме. Изглеждаше като човек, който иска да даде някакви обяснения, но не намира сили. Намесата го беше разстроила като неочаквано наказание, срещу което той не знае как да се брани. Ренин почувства, че противникът капитулира още при първия пристъп. В течение на няколко месеца той беше водил такава борба и толкова много беше страдал, че бе останал без сили и вече не мислеше да се защитава. А и можеше ли да направи нещо такова, след като тези хора бяха проникнали вече в света на неговото непоносимо съществуване? Ренин предприе настъплението си, без да му даде възможност да се опомни. Господине, каза той, откакто сте съобщили на Женевиев Аймар, че скъсвате с нея, тя е направила два опита да се самоубие. Дойдох при вас, за да ви попитам дали смятате нейната близка и неминуема смърт за единствена развръзка на любовта ви. Жан-Луи се строполи върху един стол, като притисна главата между ръцете си. Боже мой, изстена той, тя се е опитала да се самоубие. О, нима е възможно? Ренин веднага продължи. Уверявам ви, господине, че е във ваш интерес да ни се доверите. Ние сме приятели на Женевиев. Обещали сме да й помогнем. Затова ви моля да не се колебаете повече. Нима бих могъл да се колебая, възкликна омаломощен Жан-Луи, след всичко това, което ми съобщихте и след всичко това, което току-що видяхте и чухте тук. Условията, в които живея, вече не са тайна за вас. Какво да ви разкажа, за да разберете напълно моето положение? Има само още една тайна, която трябва да разкриете и пред Женевиев. Една смешна и съмнителна тайна, която ще й даде възможност да разбере, защо не съм се върнал при нея. И защо нямам право да направя това? Ортанс погледна Ренин с няма учудване. 24 часа след чутото от бащата на Женевиев той научаваше почти по същия начин и тайните на Жан-Луи. Двамата мъже сякаш по поръчка правеха своите изповеди за цялата тази странна история. Жан-Луи подаде стол на Ортанс. Седнаха и младежът, без да го молят повече, изпитвайки дори някакво успокоение, започна своята изповед. Не се очудвайте, господине, ако ви се стори, че разказвам историята си с известна ирония, защото тя наистина е смешна и сигурно и вие ще се смеете, когато я чуете. Съдбата често се подиграва с хората по толкова невероятен начин, че човек би могъл да си помисли, че цялата глупава действителност е измислица, съчинена от някоя умопобъркана или пияна глава. Впрочем, преценете сами. Преди 27 години къщата ДЛ-7, която тогава се е състояла само от сегашната централна част, е била обитавана от един възрастен лекар, който, за да подпомогне недостатъчните си доходи, приемал понякога по някой и друг курортист на пансион.
Така прекарала веднъж лятото тук и госпожа де Ормивал, а през следващото лято и госпожа Вабоа. И се случило тъй, че тези две жени, които дори не се познавали, загубили почти едновременно съпрузите си, първият морски капитан, а вторият – търговски агент. При това в същото време и двете вдовици били бременни. И понеже живеели на село в отдалечени от града места, пак едновременно писали на доктора, че ще дойдат у дома му, за да родя под неговите грижи. Лекарът се съгласил и през есента двете госпожи пристигнали почти едновременно. Предоставени им били двете стаи за тази, в която се намираме, и докторът ангажирал дори жена, която да се грижи специално за тях и която спяла тук. Всичко вървяло добре. Жените се запознали и дори се сприятелили. Решили, че и двете ще родят момчета и дори определили имената – Жан и Луи. Но една вечер лекарът бил извикан за консултация при болен и заминал затам с файтон заедно с слугата си. Преди да тръгне, предупредил, че няма да може да се върне по-рано от следващия ден. Тъй като господарят отсъствувал, слугинята, едно младо момиче, също решила да се види с любовника си и изчезнала от къщата. Наведнъж станали толкова много случайности, че съдбата просто не могла да не се възползва от тях с бясна злоба. Към полунощ госпожа де Ормивал почувствала болки. Госпожица Бусиньол, която била натоварена да се грижи за двете жени, имала известни познания по акушерство и първоначално не се смутила, но когато след около час същото нещо сполетяло и госпожа Вабоа, драмата или по-скоро трагикомедията започнала. Двете родилки пищели и се гърчели всяка в своята стая и госпожица Бусиньол се чудила на коя от двете по-напред да помага. Отчаяна, тя отворила прозореца и започнала да вика на помощ доктора, но след като никой не се появил, коленичила и започнала да се моли да й помогнат Господ Бог и Света Богородица. През това време най-напред госпожа Вабоа дала живот на едно момченце, което госпожица Бусиньол, идвайки на себе си, отнесла бързо в тази зала, окъпала го и го поставила в люлката, която била вече приготвена за него. Госпожа де Ормивал обаче пищяла от болки и госпожицата трябвало да се погрижи и за нея. Същевременно новороденото посинявало от писъци, като животно, което колят, а майка му, прикована на кревата в стаята си, припаднала от ужас. Прибавете към това и неудобствата от безпорядъка, паниката и тъмнината и ще си представите картината. В цялата къща имало само една лампа, която скоро останала без газ, свещите постоянно гаснели от вятъра и ще разберете, че госпожица Бусиньол наистина имало защо да се обърка съвсем. Едва към 5 часа, след поредица от трагични инциденти, тя най-после донесла тук и малкия де Ормивал, когато също трябвало да къпе и повива, и го сложила в люлката. Веднага обаче трябвало да тича пак, този път при госпожа Вабоа, която била дошла на себе си, после при госпожа де Ормивал, която на свой ред пък решила да губи съзнание. Когато госпожица Бусиньол най-после се отървала от майките и съсипана от умора и с силно главоболие се върнала при новородените, изпаднала в още по-голям ужас. Установила, че ги е повила с съвсем еднакви пелени и ги е поставила едно до друго, в една и съща люлка. Така вече не знаела кой е Луи де Ормивал и кой Жан Вабоа. Но това не било всичко. За да придобият събитията наистина трагичен оттенък, съдбата нанесла и последния си удар, когато съсипаната жена повдигнала едното от тях, констатирала, че ръцете му са ледени и че вече не диша. Било мъртво. Кое било мъртвото и кое живото естествено вече не можела да знае. 3 часа по-късно лекарят намерил двете жени съсипани и подлудени, а госпожица Бусиньол се влачела полумъртва между креватите им, за да измоли прошка. Предлагала мен, останалия жив, ту на едната, ту на другата, и двете поред ту ме целували, ту ме отблъсквали. Защото никой вече не знаел кой съм, синът на вдовицата де Ормивал и починалия морски капитан или синът на госпожа Вабоа и починалия търговски агент. Нямало никакъв белег, по който да се установи това. Лекарят помолил тогава всяка една от двете ми майки да пожертват поне от юридическа гледна точка правата си да бъда записан под едно от двете имена – Луи де Ормивал или Жан Вабоа. Те обаче отказали категорично. Защо Луи де Ормивал, ако е Жан Вабоа? Възразявала едната. Защо Жан Вабоа, ако е Луи де Ормивал, отговаряла другата. Тогава господин докторът предложил Соломоново решение и аз съм бил записан под името Жан Луи, син на неизвестни родители.
Принц Ренин слушаше цялата тази умопомрачителна история с каменна физиономия, но Ортанс все повече попадаше под влияние на комизма на създалото се положение и с приближаването на развръзката сдържаше с все по-голяма мъка смеха си. Това не убягна от погледа на младия мъж и тя се почувства в едно особено и твърде неловко състояние. Извинете ме, хленчеше Ортанс с просълзени неясно от какво очи, извинете ме, това действа на нервите. И тя, правейки трагични гримаси, хапеше устни, за да не се разкикоти с глас. Жан-Луи отговори тихо и без огорчение. Не се извинявайте, госпожо, сам зная, че моята история е от тези, които предизвикват смях и сам аз най-добре разбирам цялата и комичност и абсурдност. Отстрани всичко това изглежда смешно. Но, повярвайте ми, действителността съвсем не е такава. Всъщност, от самото си раждане аз се намирам в едно ужасно положение. Преди малко част от него видяхте сами. Двете ми майки, от които нито една не е сигурна, че ми е такава, и същевременно нито една от тях не е сигурна, че не ми е майка, са се залепили за мен като репе и всяка разсъждава така. Жан-Луи може би ми е чужд, но може да е и мое дете, моя кръв. И всяка една от тези две жени обича прекалено силно това дете и двете си го оспорват в бяс. И най-лошото, те се намразват помежду си до смърт. Различни по характер и по култура, принудени да живеят заедно, понеже никоя не иска да се откаже от радостите на своето възможно майчинство, те живеят като врагове, които нищо не е в състояние да помири. И в тази атмосфера на неугасваща злоба аз отраснах, на тази омраза ме учеха и едната, и другата. Ако детското ми сърце, жадно за милувка, ме теглеше към едната от тях, другата ми се заканваше с презрение и отвращение. В тази къща, която купиха след смъртта на стария лекар и към която пристроиха двете крила, аз бях едновременно техният ежедневен палач и тяхна всекидневна жертва. Едва ли има друго човешко същество, което да е страдало повече от мен. Трябва да ги напуснете. Възкликна Ортанс, която вече не се смееше. Никой не напуска майка си, поклати глава Жан-Луи, а едната от тези две жени е моята майка. Също както никоя майка не изоставя сина си, а всяка от тях вярва, че сигурно съм нейн син. Ние тримата сме свързани един с друг така, както понякога едно общо престъпление обвързва престъпниците, с страданието, с съмнението, но също така и с надеждата, че истината в полза на един или друг все някога ще блесне. И ние продължаваме да бъдем тримата заедно, да се обиждаме и си натякваме един на друг за нашия погубен живот. Какъв ад, но как да се спасим? Неведнъж съм се опитвал, но напразно. Скъсаните връзки скоро се възстановяваха отново. Това лято пак, увлечен от любовта на Женевиев, исках да се отърва от този пъкъл и се опитах да убедя двете жени, които едновременно наричам мамо, но се натъкнах първо на техните молби, после на тяхната внезапна злоба срещу бъдещата ми съпруга. Срещу тази чужда жена, която трябваше да им наложа. И отстъпих. Какво би правила тук Женевиев между госпожа де Ормивал и госпожа Вабоа? Имах ли правото да я пожертвам? Жан-Луи, който постепенно се бе разчувствал, произнесе тези последни думи с твърд и категоричен тон, сякаш искаше да оправдае поведението си с законите на съвестта и чувството за дълг. В действителност и Ренин, и Ортанс не се заблуждаваха ни най-малко, Жан-Луи беше слаб, неспособен да се противопостави срещу абсурдното положение, в което се намираше и от което страдаше още от най-ранните си детски дни, откакто бе започнал нещо да разбира. Всичко това му се бе наложило като непоправимо и окончателно и той го понасяше като тежък кръст, който не може да бъде захвърлен, но от който същевременно се срамуваше. Пред самата Женевиев първоначално той бе мълчал от страх да не стане смешен, а после, завърнал се в своя затвор, бе заживял в него пак по-старому, по навики от слабост. Младежът седна пред писалищната маса и написа бързо едно писмо, което подаде на Ренин. Бихте ли приели задължението да предадете тези няколко думи на госпожица Аймар, попита той, и я помолите още веднъж да ми прости. Ренин не помръдна, но тъй като Жан-Луи продължи да настоява, взе писмото и го скъса. Какво значи това? Запита младежът. Това значи, че не се ангажирам с никаква мисия. Но защо? Защото вие ще дойдете заедно с нас. Аз. И утре ще бъдете при госпожица Аймар, за да й направите предложение за женитба. Жан-Луи изгледа Ренин с поглед, в който се чувстваше оттенък на презрение. Мислеше си, този господин така и не разбра нищо от историята, която му разказах.
Ортан се приближи до Ренин. Но кажете му, че Женевиев се е опитала да се самоубие и че ще се самоубие непременно наистина. Няма смисъл. Събитията ще се развият така, както пожелая аз. Само след час-два ние тримата ще заминем заедно, а утре той ще направи и предложението. Вие говорите с определена сигурност. За да говоря така, имам мотиви. Ще ви кажа само един единствен, но който е достатъчен, ако наистина искате да ми помогнете в издирванията. Издирванията ли? На какво? Запита Жан-Луи. С цел да установим, че историята ви не е съвсем точна. Жан-Луи възрази. Моля ви да ми повярвате, господине. Не съм произнесъл нито дума, която да не отговаря на чистата истина. Може би не се изразих правилно, продължи Ренин ласкаво. Вие наистина не сте казали нито дума, която да не е в съгласие с това, което вярвате, че е самата истина. Но тази истина не е и не може да бъде такава, каквато вие вярвате, че е. Младият мъж скръсти ръце. Във всеки случай, господине, не смятате ли, че вероятността аз да я познавам по-добре от вас е по-голяма от обратната? Защо смятате така? Това, което е станало през онази трагична нощ, е съобщено и на вас от трето лице. Вие нямате никакви доказателства, че нещата са се развили точно така, госпожа де Ормивал и госпожа Вабоа също. Доказателства за какво? Възкликна нетърпеливо Жан-Луи. За грешката, която е станала в онази нощ. Как така? Но това е абсолютно сигурно. Двете деца са били поставени в една и съща люлка, без какъвто и да било знак, който да ги отличава едно от друго. Пазачката не е могла да знае. Това е само версията, която тя разказва, прекъсна го спокойно Ренин. Версия, която разказва, но вие обвинявате тази жена, господине. Не я обвинявам. Как не я обвинявате, обвинявате я в лъжа. Да лъже. Но защо? Тя не е имала никакъв интерес и нейните сълзи, нейното отчаяние. Всичко потвърждава нейната откровеност. После и двете майки са били там. Те са я видели как плаче. Те са я разпитвали. И после, повтарям пак, какъв интерес би могла да има тя да преиначава истината. Жан-Луи беше много възбуден. Госпожа де Ормивал и госпожа Вабоа, които без съмнение бяха подслушвали зад вратата, сега влязоха в стаята и вече смаяно бръщолевеха. Това не е възможно. Не. Това не е възможно. От тогава сме я разпитвали стотици пъти. Кажете съображенията си, поради които се съмнявате в тази неоспорима истина. Тази истина просто не е правдоподобна, заяви Ренин, повишавайки тон и подчертавайки ядосано фразите си с удари си умрук по масата. Не, събитията не са се развивали така. Съдбата няма такава рафинирана жестокост и случайностите не идват една след друга с такава чудовищна последователност. Невероятна случайност е, че точно през същата нощ, в която и докторът, и слугата, и слугинята били излезли от къщата, едновременно и двете жени получили родилни болки и едновременно родили двама сина. Дори без да прибавям към това още ред по-изключителни събития, лампи, които не горят, и свещи, които угасват, това е хиляди пъти невероятно. Не е допустимо и една акушерка да сбърка това, което е най-важното в нейната професия. Колкото и претрупана да е от работа тя и колкото и притеснена да е от непредвидени обстоятелства, у нея винаги се запазва инстинктът, който няма да й позволи да сложи двете деца заедно, и то така, че после да не знае как да ги различи. Дори да допуснем, че ги е поставила едно до друго, пак първото е сложила отляво, второто от дясно, или обратното. Дори и да са повити с еднакви пелени, пак има някаква дребна подробност, която би ги отличавала, която паметта и ще отбележи и после възпроизведе, без да е необходимо много-много да мисли. Да стане такава поредица от грешки? Изключено? Да не могат да се различат децата? Лъжа? В сферата на условностите всичко може да се приеме за възможно, да се измислят какви ли не фантасмагории, да се съгласуват всички противоречия, но в реалността винаги има една неподвижна точка, една брънка от веригата, около която се групират всички събития, следвайки своя логически ред. Затова твърдя най-категорично, че госпожица Бусиньол не е могла да се излъже относно идентичността на децата. Ренин произнесе всичко това с такава увереност, сякаш бе присъствал на станалото през онази нощ. Убедеността му бе толкова силна, че разколеба увереността на тези, които не се бяха съмнявали в достоверността на тази история повече от четвърт век.
Двете жени и техният син се притискаха в него, отрупвайки го с въпроси. Но значи, според вас, тя знае? Тя може да си спомни? Ренин се поправи. Не произнасям окончателно присъдата си. Твърдя само, че в нейното поведение през онези часове има нещо, което противоречи както на собствените й думи, така и на самата истина. Цялата тази неприемлива мистерия, която тежи върху трима ви, проистича само от минутна невнимателност. Според мен тя знае как стоят нещата. Аз твърдя само това. Жан-Луи възнегодува. Искаше му се да се изплъзне от властта на този човек. Да, но това го твърдите вие. Каза саркастично той. Така е било, подчерта категорично Ренин. Не е необходимо да се присъства на определена случка, за да се разбере тя. Разумът и интуицията ни дават доказателства, не по-малко съкрушителни от самите факти. Акушерката Бусиньол крие някаква тайна, която ние не знаем. Сдрезга в глас Жан-Луи, заеквайки каза. Тогава да побързаме. Тя живее в Карекс. Можем да я извикаме. Една от двете майки веднага възкликна. Отивам да я доведа. Не, възрази Ренин. Не трябва да ходи никой от вас тримата. Ортанс предложи. Съгласен ли сте да отида аз? Ще взема автомобила и ще убедя жената да дойде с мен тук. Къде живее тя? В центъра на Карекс, обясни Жан-Луи, има едно малко дюкянче. Шофьорът ще ви го покаже. Госпожица Бусиньол. Я познават всички. Но най-важното, мила приятелко, не я предупреждавайте за нищо. Ако се безпокои, толкова по-добре. Но не бива да знае защо я викаме. Това е необходимо, ако искаме да успеем. Ортан стръгна. Измина около половин час в напрегнато мълчание. Ренин се разхождаше из залата, в която красивите старинни мебели, скъпите килими и изящните подвързии на книги показваха, че Жан-Луи има добър вкус. Това помещение беше наистина негово. През полуотворените към страничните малки апартаменти врати се забелязваше лошият вкус на двете майки. Ренин приближи до младежа и пошепна. Богати ли са? Да. А вие? Прехвърлиха ми тази къща заедно с околните земи. Всичко това осигурява предостатъчно моето съществуване. Те имат ли роднини? Имат сестри, и едната, и другата. Следователно могат да отидат да живеят при тях, нали? Да, и вече са обмисляли тази възможност. Но, господине, не е там въпросът. Страхувам се, че вашата намеса ще бъде безрезултатна. Заявявам ви още веднъж. Шумът от пристигналия автомобил прекъсна думите му. Двете жени скочиха и бяха готови да започнат да разпитват акушерката веднага, но Ренин каза повелително. Оставете на мен да говоря с нея и не се очудвайте на начина ми на действие, колкото и необикновен да ви се види. В случая не трябва само да й задаваме въпроси, а да я изплашим, за да я сломим. След като се обърка, тя няма да може да обмисля всичко, ще започне да греши и после вече ще проговори. Автомобилът направи завой и спря пред прозорците. Ортанс скочи и протегна ръка на една възрастна жена с боне на главата, кадифен черен корсаж и дебела тъмна пола. Новодошлата бе с остри черти на лицето и изпъкнали зъби. Тя пристъпи страхливо и смаяно в тази зала, от която докторът я бе изгонил някога, и с несигурност в гласа попита. Какво има, госпожа де Ормивал? Добър ден, госпожа Лабоа. Жените не отговориха. Ренин се приближи към нея и строго и натъртено каза. Какво ли, госпожице Бусиньол? Ей, сега ще ви го съобщя. Но преди това искам да ви предупредя, че искаме от вас да преценявате правилно всяка моя, а и всяка своя дума. В този миг имаше вид на съдебен следовател, за когото виновността на лицето, което разпитва, е вече доказана. И той формулира нещата така. Госпожице Бусиньол, натоварен съм от парижката полиция да установя истината по една драма, която се е разиграла тук преди 27 години. В нея вие сте играли главната роля и сте скрили истината. Аз съм тук, за да събера доказателства за това, защото поради вашите фалшиви показания гражданското състояние на едно от децата, родено през тази нощ, не е ясно. В тази област неверните показания се считат за престъпление, което според законите се наказва. Следователно, ще бъда принуден да ви отведа в Париж, където в присъствието на вашия адвокат ще бъдете подложена на сериозен разпит. В Париж. Разпит. Мой адвокат. Изохка госпожица Бусиньол. Налага се да потърсите такъв, госпожице, тъй като може да бъдете и арестувана.
Възможно е обаче. Натърти Ренин, ако вие още сега направите пълни самопризнания, които да поправят последствията от вашата грешка, това да ви се размине. Старата жена се бе разтреперила цялата. Зъбите й тракаха от ужас. Очевидно бе неспособна вече да се съпротивлява. Готова ли сте да признаете всичко? Запита Ренин. Но тя все пак се опита да отрича. Нямам какво да призная, тъй като нищо не съм извършила. Тогава заминаваме, каза решително той. Не, не, моля ви. Ах, добри ми господине, моля ви. Захленчи изведнъж тя. Готова ли сте тогава? Да, отвърна тя с въздишка. Добре, но незабавно, тъй като не искам евентуално да изпуснем влака. До заминаването му няма много време. Затова тази работа трябва да се изясни още сега. Иначе при най-малко колебание от ваша страна ще ви отведа. Съгласна ли сте? А сега говорете направо, без предисловия и извъртания. Ренин посочи Жан-Луи. Чий син е господинът? На госпожа де Орнивал? Не. На госпожа Вабоа? Не. Настъпи напрегнато мълчание. Обяснявайте тогава, заповяда Ренин, поглеждайки заплашително часовника си. Изведнъж госпожица Бусиньол падна на колене и замърмори с толкова тих и смутен глас, че всички трябваше да се наведат към нея, за да чуят думите й. Тогава през нощта дойде един господин. Той донесе едно новородено дете, което искаше да повери на лекаря. Понеже него го нямаше, той остана да го чака цялата нощ, и той направи всичко. Какво точно направи? Настоя Ренин. Какво се случи тогава? Той беше хванал бабичката за двете ръце и не я изпускаше от повелителния си поглед. Жан-Луи и двете майки също се бяха навели над нея нетърпеливи и оплашени. По-нататъчният им живот зависеше в голяма степен от тези няколко думи, които трябваше да бъдат произнесени. Като допря ръцете си една към друга, като при изповед, старицата произнесе с треперлив глас това, което всички с трепет очакваха. Добре. Стана това, че умряха и двете деца, и това на госпожа де Орнивал, и това на госпожа Вабоа. Бяха се задушили и двете. И тогава господинът, който видя всичко това, ми каза. Спомням си всяка негова дума. Обстоятелствата благоприятстват да изпълня и аз своя дълг. Искам да използвам този случай, за да бъде детето ми добре гледано и щастливо. Сложете го на мястото на едно от починалите. После ми даде голяма сума пари и каза, че така ще се освободи наведнъж от разноските, които иначе трябвало да плаща всеки месец за издръжка на бебето. Взех парите и започнах да се чудя, на чие място да го поставя. Дали да стане Луи де Орнивал или да бъде Жан Вабоа. Господинът също се замисли и каза, нито едното, нито другото. И тогава ми обясни как да постъпя и какво да разказвам, след като той си замине. И докато повивах детето му в пелените на едно от умрелите, той зави мъртвото с тези, които беше донесъл, и изчезна в нощта. Госпожица Бусиньол оброни глава и се разрида. Ренин помълча, но после и заговори много по-меко. Няма да скрия, че вашите показания съвпадат с сведенията, с които разполагам, и това ще се има предвид. Нали няма да ме отведете в Париж? Не, няма. Мога ли да си отида тогава? Можете. За сега това е достатъчно. И нали няма да разгласявате това пред хората? Не, но имам още един въпрос. Знаете ли името на онзи човек? Не, той не ми го каза. А не сте ли го виждали от тогава? Никога. Готова ли сте да подпишете показанията си, които ще бъдат изложени писмено? Да. Много добре. След една-две седмици ще ви извикам отново. До тогава никому нито дума. Акушерката стана, но беше толкова изтощена, че Ренин трябваше да я подкрепи. Той я изведе навън и затвори вратата след нея. Когато се върна, Жан-Луи разговаряше с двете стари жени. Наблюдавайки ги, човек би си помислил, че в отношенията им е настъпило облегчение. Те сякаш още не можеха да повярват на чутото, но бяха станали някак си по-сериозни и смислени. Трябва да ускорим събитията, каза Ренин на Ортанс. Сега е решителният момент. Трябва да натоварим Жан-Луи. Развеселена, Ортанс прошепна. Защо оставихте тази жена да си отиде? Доволен ли сте от нейните показания? Нейните показания ли? Тези смешни измислици? Ще дойде време да говорим и за това, но сега трябва веднага да тръгнем с Жан-Луи. В противен случай. И като се обърна към младежа, Ренин каза.
Съгласен сте с мен, нали, че събитията налагат еднакво както на госпожа де Ормивал и на госпожа Лабо, така и на вас да се разделите. Тази раздяла ще помогне и на трима ви да погледнете нещата по-трезво и да решите при спокоен дух какво ще правите по-нататък. Но сега, господине, трябва да дойдете с нас. Най-неотложното в момента е да спасим годеницата ви Женевия Феймар от смърт. Жан Луи стоеше като ударен от гръм. Ренин се обърна към двете жени. Без съмнение това е и ваше желание, нали, драги госпожи? Двете кимнаха мълчаливо с глава. Виждате ли, господине, обърна се отново Ренин към Жан Луи, всички сме на едно мнение. След големите кризи има нужда от успокоение. Е, не много задълго. Може би. След няколко дни ще ви се прииска отново да напуснете Женевия Феймар и си заживеете пак сам. Но тези няколко дни са необходими. Да побързаме, господине. И без да му даде възможност да размишлява повече, той го изтика към стаята му, за да се преоблече. Половин час по-късно Жан Луи напускаше къщата. Когато стигнаха до гара Генган и Жан Луи отиде да предаде куфарите си, Ренин каза на Ортанс. Той ще се върне едва след венчавката. Всичко се нарежда, доволна ли сте? Да, бедната Женевиев ще бъде щастлива, засмя се тя. След като се настаниха във влака, двамата отидоха във вагона ресторанта. Вече привършваха обеда, когато Ренин запротестира. Беше задал на Ортанс много въпроси, на които тя бе отговорила само едносрично. Но какво става с вас? Какво има? Мила приятелко, изглеждате така замислена. Аз? О, не. Да, да, познавам ви достатъчно добре. Хайде, стига мълчание. Ортанс се усмихна. Е добре. Понеже толкова много искате да узнаете дали съм доволна, ще ви кажа, че... Естествено, да. Доволна съм за госпожица Женевия Феймар. Но, от гледна точка на самата авантюра, изглежда ви неизяснена. Да, случаят е недовършен. В какъв смисъл? Не зная. Може би само признанията на тази жена. Това стана толкова непредвидено и толкова бързо. Хайде, хайде. Засмя се Ренин. Мислите си, че много набързо я свърших. Но в този момент не ми трябваха повече приказки. Как така? Ами ако беше започнала да обяснява с подробности, всички щяха да се усъмнят в това, което разказва. Да се усъмнят. Ами, разбира се. Историята, която ни поднесе госпожица Бусиньол, е чиста измислица. Този господин, който идва през нощта с дете в джоба и си отива с труп, та това е съвсем несъстоятелно. Но какво да направя, мила приятелко, нямах достатъчно време, за да я режисирам по-изящно ролята. Ортанс го гледаше смаяна. Какво? Какво? Промълви тя. Как? Какво? Ами тази жена е една доста тъпоумна селенка. При това и двамата с нея бързахме, и аз и тя. Затова попретупахме набързо нещата. Но тя доста добре рецитира репликите си. Беше в тон. Смущението. Вътрешната борба. Сълзите. Но възможно ли е това? Възможно ли е? Питаше Ортанс. Значи вие сте я виждали предварително. Ами да, още тази сутрин, когато пристигнахме, докато вие си поправяхте туалета в хотела в Карекс, аз се порастичах за сведения. Драмата де Ормивал, Вобоа е известна в цялата околност и веднага ми посочиха старата акушерка госпожица Бусиньол. С нея нещата се наредиха доста бързо. Бяха необходими 3 минути, за да се измисли новата версия и 10 000 франка, за да се съгласи да я повтори пред публиката в къщата. Но тази история е съвсем неправдоподобна. Не чак толкова. Нали и вие и повярвахте? Другите също. А това беше главното. Трябваше с един замах да се събори една истина от 27 години, при това истина, която беше още по-здрава, понеже беше съградена върху действителни факти. Ето защо трябваше да я натисна с всички сили. Невъзможността да се установи самоличността на двете деца. Отрекох я. Объркването на децата. Лъжа. Тримата жертви на нещо, което аз не зная, но техен дълг е да го изяснят. Лесна работа, провикна се Жан Луи. Да повикаме веднага госпожица Бусиньол. И госпожица Бусиньол идва и произнася тихо малката си реч, която и бях измислил. Всичко беше театрален трик. Ужасен, наистина. Но аз все пак успях да се възползвам от него, за да освободя младия мъж от капана, в който беше попаднал. Ортан си справи глава. Но те ще се окопитят и тримата. И ще размислят. Никога.
Аз ги извадих от пъкъла, в който се мъчат вече четвърт век, а вие смятате, че те биха желали отново да се хвърлят в него? Това са хора, които само от едно погрешно чувство за дълг не са имали смелостта да се спасят, и сега ще се заловят за свободата, която им давам. Преди нашето заминаване чух как госпожа де Ормивал и госпожа Вабоа си говореха за незабавното си преселване. При мисълта, че повече няма да се видят, те бяха вече съвсем любезни една към друга. Ами Жан-Луи? Жан-Луи. Та той вече е страдал предостатъчно от двете си майки. Дявол да го вземе, да имаш две майки в истинския живот е невъзможно. Ето ти най-комичното положение за един мъж. Когато алтернативата е две майки или нито една, колебанието е изключено. Но най-важното е, че Жан-Луи обича Женевиев. И той, според мен, я обича достатъчно, за да не се тревожи чак толкова за двете баби. Хайде, успокойте се поне в това отношение. Щастието на младите е осигурено, те нали искахте точно това? По-важно е, че целта бе постигната, а не средствата, които употребихме. И ако има загадки, които се разкриват благодарение на угарка от цигара, шише за вода и кутия за шапки, защо да няма такива, които изискват психоанализ и чието решение е чисто психологическо? Значи наистина сте убеден, че Жан-Луи? Рени не погледна учудено. Но вие още ли мислите за тази стара история, мила приятелко? Е добре, ще си призная, че вече въобще не ме интересува човека с двете майки. Това бе казано с такъв сериозен тон и забавна искреност, че Ортанс не можа да сдържи смеха си. Чудесно, каза той, смейте се, мила приятелко. Нещата се виждат много по-ясно през смеха, отколкото през сълзите. И после, има и друга причина, поради която трябва да се смеете винаги, когато ви се предостави подходящ случай. И коя е тази причина? Причината е, че имате толкова хубави зъби. Шесто римско, дамата с брадвата, едно от най-необяснимите събития в годините преди войната бе безспорно това, което наричаха аферата на дамата с брадвата. Решението и не бе известно и сигурно щеше така и да си остане вечна тайна, ако обстоятелствата по най-жесток начин не бяха заставили принц Ренин. Необходимо ли е да споменаваме, че това бе Арсен Люпин? Да се занимае с това, за да можем да дадем сега, според неговите сведения, автентичното и описание. Но нека си припомним фактите. В течение на 18 месеца изчезнаха 5 жени. И изчезването на всички бе станало при различни обстоятелства. Жертвите бяха на възраст от 20 до 30 години и всички бяха живели в Париж или околностите му. А ето и имената им: госпожа Ладо, жена на лекар, госпожица Ардан, дъщеря на банкер, госпожица Коверо, перачка в Курбевоа, госпожица Онорин Вернисе, шивачка и госпожа Гролендер, художничка. И петте жени изчезнаха без да се узнае каквато и да било подробност, която да обясни защо са излезли от къщи, защо не са се върнали, кой ги е отвлякал, къде са били държани и естествено, защо са били убити. 8 дни след изчезването на всяка от тях, ги намираха на различни места в западните предградия на Париж и всякога мъртви. Трупна жена, ударена в главата с брадва. И всеки път недалеч от жертвата, здраво вързана, с лице обляно от кръв и тяло отслабнало от глад, имаше следи от колела, които показваха, че жертвата е била докарана до там с каруца. Приликата между тези пет престъпления беше просто поразителна. При това разследванията бяха все безрезултатни, а фактите почти едни и същи. Жената изчезва, трупът и се появява точно след 8 дни. И това е всичко. Въжетата, с които бяха вързани жертвите, бяха еднакви. Същите бяха и следите, оставени от колелата на каруцата. Същите бяха и ударите с брадва, нанесени винаги вертикално в горната част на челото, точно по средата на главата. Но какви ли бяха мотивите? И в петте случая бижутата на жертвите бяха обрани. Липсваха им естествено и портмонетата, и всички други по-ценни предмети. Но самите кражби можеха да бъдат извършени от мародери, случайни минувачи, тъй като труповете бяха изхвърляни винаги на усамотени места. Дали не бе някакъв план за унищожаване на множество личности, свързани с роднински връзки и очакващи някакво по-сетнешно наследство? И по този въпрос цареше същата неяснота. Строяха се какви ли не хипотези, които веднага рухваха при първата проверка на фактите. Следствието се насочваше ту в една, ту в друга посока, които рано или късно се изоставяха. Въобще нищо положително. И изведнъж се случва нещо невероятно.
Някаква улична метачка намерила на тротуара едно малко тефтерче и го предала в най-близкия полицейски участък. Оказва се, че всичките му листа са празни, с изключение на един, върху който е написан списъкът на убитите жени. При това е подреден в хронологичен ред, според датата на събитието, и след всяко име е написано трицифрено число. Ладо, 132, верни се, 118. И така нататък. Вероятно никой не би обърнал сериозно внимание на това, което всеки би могъл да напише, тъй като траурният списък бе общо известен, но интересното в него бе, че съдържаше не 5, а 6 имена. Под името на последната жертва Гролендер, 128 бе написано Уилямсън, 114. Възникна въпросът, ще има ли шесто убийство? Името бе очевидно английско, което улесни и ускори необходимите справки. Установи се, че преди 15-тина дена някоя си госпожица Хърбърт Уилямсън, гувернантка в едно семейство в Отьой, бе напуснала работата си, за да се завърне в Англия. Сестрите й, въпреки че били предупредени с писмо за пристигането й, не знаеха нищо за нея. Започна ново следствие. Междувременно един пощенски чиновник откри трупа и в Медонската гора. Черепът на мис Уилямсън бе разцепен с брадва, както и на предишните жертви. Общественото негодование този път се надигна като огромна вълна. Тръпки на ужас обхващаха всички, които четяха списъка, записан в тефтерчето. Несъмнено той бе собственоръчно дело на убиеца. Какво по-ужасно би могло да има от едно подобно счетоводство, водено стриктно като в сметководните книги на добър и почтен търговец, на тази дата убих тази, на тази дата онази. Всичко, 6 трупа. За най-голяма изненада на обществеността експертите и графолозите установиха и заявиха единодушно, че почеркът от тефтерчето е на жена. При това посочиха дори някои нейни качества. Културна, артистична, с изискан вкус и богата фантазия, на всичко отгоре много чувствителна. Нарекоха я дамата с брадвата. Вестниците, след като бяха казали всичко за тефтерчето, се заеха с нейната психология и се забъркаха в какви ли не обяснения за случая. Най-ценно бе разследването на един млад журналист, който бе установил един нов истински факт, който хвърли поне малко светлина в непроницаемия мрак на тази мистерия. Търсейки някакво обяснение за цифрите, поставени след имената на жертвите, той се бе запитал дали не означават броя на дните, делящи престъпленията едно от друго. Достатъчно било да провери и датите, за да установи, че това действително е така и че хипотезата му е вярна и точна. Така отвличането на госпожица Верни се бе станало 132 дена след това на госпожа Ладо, това на Ермин Коверо 118 дни след това на госпожица Верни се и тъй нататък. Не можеше да има никакво съмнение, че това е така и следствието го възприе без колебание. Цифрите отговаряха съвсем точно на интервалите. Счетоводството на дамата с брадвата беше много прецизно. Но тогава се налагаше и още един извод. В списъка след името на последната жертва мис Уилямсън, отвлечена на 26 юни, бе поставена цифрата 114. Не означава ли това, че след 114 дни, на 18 октомври, ще има ново нападение? Не трябваше ли да се предполага, че странните събития се повтарят според волята на убиеца? Бе трябваше ли да се отиде до край в аргументацията, която бе извлечена от цифрите и се изчислят евентуалните дати? По този въпрос в навечерието на датата, на която се предполагаше, че ще се извърши нова ужасна драма, започнаха големи полемики в печата. Затова съвсем естествено бе, че сутринта на този ден принц Рен и Нюртанс, разговаряйки по телефона, се разбъбриха за това, което бяха прочели във вестниците. «Внимавайте», каза Ренин със смях, «и ако срещнете дамата с брадвата, минете на другия тротуар». «Ами ако тази добра жена ме задигне, тогава какво да правя?» попита Ортанс. Хвърляйте по пътя след себе си малки бели камъчета и си повтаряйте до самия миг, в който трябва да блесне брадвата. Няма нищо страшно да се случи, той ще ме освободи. Той, това съм аз. Е, целувам ви ръката и довиждане до вечерта, мила приятелко. Целия следобед Ренин посвети на любимите си занимания. От 4 до 7 купуваше и преглеждаше последните издания на вестниците. Никой от тях обаче не съобщаваше за ново отвличане. В 9 часа Ренин пристигна в театър Жимнас, където беше ангажирал ложа. В 9:30 Ортанс още не беше дошла. Без все още да е кой знае колко разтревожен, той телефонира у дома й.
Слугинята отговори, че госпожицата още не се е завърнала. Обхванат от внезапно безпокойство, Ренин изтича в апартамента, наед временно от Ортанс. Намираше се близо до парка Монсо. Разпита слугинята, която сам бе назначил и която му бе много предана. Жената разказа, че господарката е била излязла още към 2 часа. Носила писмо в ръката си и казала, че отива до пощата и ще се върне скоро, за да се преоблече. От този миг вече нямало никаква вест от нея. Видяхте ли до кого беше адресирано писмото? Да, господине, до вас. Ренин я чака до полунощ, но напразно. Ортанс не се появи и на другия ден. Никому нито дума по този въпрос, нареди Ренин на слугинята. Ако някой пита за нея, ще казвате, че е заминала за село и че скоро ще заминете и вие при нея. Той самият вече не се съмняваше. Изчезването на Ортанс имаше връзка с датата 18 октомври. Тя бе набелязана като 7-та жертва на дамата с брадвата. Отвличането, размишляваше той, става 8 дни преди убийството. Значи, от този момент имам цели 7 дни на разположение. Нека бъдат 6 за по-голяма сигурност. Днес сме събота, значи до следващия петък на обяд Ортанс трябва да бъде освободена. За да стане това обаче, трябва да разбера къде е скрита най-късно в четвъртък до 9 часа вечерта. Ренин написа 7 букви на лист хартия, четвъртък вечер, 9 часа, и постави надписа на видно място в работния си кабинет. На следващия ден, събота, по обяд той се затвори в същия този кабинет и заповяда на слугата си да не го безпокои по никакъв друг повод, освен когато му носи храна и писма. Ренин остана в него цели 4 дни. Бе си набавил всички по-важни вестници, които бяха писали за първите 6 престъпления. Чете ги и ги препрочита няколко пъти, след това затвори прозорците, спусна пердетата, заключи вратата, излегна се на един диван и се отдаде на размисъл. Във вторник вечерта все така не бе направил и крачка напред към решаването на задачата в сравнение с първия момент. Тя продължаваше да бъде покрита с неяснота и мрак. Не бе съзрял още дори и най-тънката нишка, която би могла да го изведе към пътя на надеждата. Понякога, въпреки че бе свикнал да се владее отлично и въпреки цялата си самоувереност и доверие в средствата, с които разполагаше, сърцето му се свиваше от тревога. Ще успее ли да свърши всичко на време? Нямаше причини, поради които да се надява, че в последните дни ще схване нещата по-ясно от тези, които вече бяха изминали. А безсилието му би означавало неминуема смърт за Ортанс. Тази мисъл го измъчваше. Вече се бе привързал към Ортанс много по-силно, отколкото можеше да се предполага от външните прояви на неговите чувства. Първоначалното любопитство и желанието да закриля младата жена и даде възможности да се позабавлява, се бяха променили постепенно в нещо друго. Нито един от двамата не си даваше сметка за това, което ставаше между тях, защото се виждаха само по време на чужди кризисни моменти или по време на свързани с тях авантюри. Така не им оставаше време да осъзнаят своята собствена авантюра. Но сега при тази първа проявила се внезапно реална опасност за нея Ренин схвана мястото, което Ортанс бе заела вече в неговия живот. При мисълта, че тя е пленница, че може би я измъчват и сега врат с нея, а той не е в състояние да й се притече на помощ и я спаси, Ренин почти се отчаиваше. Прекара една страшна нощ. Анализираше отвличането от всички страни. Бе вече четвъртък сутринта, а той все още бе на същото място. Започна наистина да губи надежда и реши да наруши усамотението си. Първо, разтвори широко прозорците, после закръстосва из апартамента, накрая изхвръкна навън и затича по булевардите и пак така тичешком се завърна обратно, сякаш бягаше от мислите, които го бяха завладели. Ортанс страда. Ортанс е пред прага на гибелта. Тя може би вече вижда брадвата и ме вика на помощ. Тя ме моли. Аз не мога да направя нищо. Едва към 5 часа след обед, изследвайки за кой ли път списъка на 6-те имена, Ренин неочаквано усети някакъв вътрешен глас, някакъв сигнал, изпратен сякаш от истината, която търсеше. Лицето му просия от радост. Не беше някакъв кой знае какъв важен факт, но все пак бе достатъчно указание поне за посоката, в която трябваше да насочи своите търсения. Изведнъж в съзнанието му изникна грандиозният план, който сякаш бе градил отдавна. Заедно с шофьора си Клеман, той разпрати веднага до всички по-големи вестници една кратка обява, която трябваше да се отпечати 7 букви сред другите още на следния ден.
Клеман трябваше да отиде и до пералнята в Курбево, където някога бе работила госпожица Коверо, втората от жертвите. В четвъртък Ранин не излезе от апартамента си. В следобедните часове започнаха да пристигат много писма, предизвикани от неговата обява. Получи дори и две телеграми. Но изглеждаше и писмата, и телеграмите не му даряваха това, което очакваше. Едва към 3 часа той получи едно писмо бърза поща с печат от пощенска станция Трокадеро, което, изглежда, го заинтересува, тъй като дълго го разглежда и изследва почерка му. После, след като прелисти и колекцията си от вестници, най-после заключи шепнешком. Струва ми се, че си заслужава да се опита в тази посока. Ренин измъкна от едно чекмедже на писалището си плана на Париж, записа адреса. Господин Дюлорд Евано, бивш колониален управител, авеню Клебер 17 бис, и веднага хукна към автомобила. Клеман, извика на шофьора си той. Авеню Клебер 17 бис. И то бързо. 15 минути по-късно Ренин бе въведен в голям работен кабинет, обзаведен с разкошна библиотека с старинни книги в елегантни подвързи. Господин Дюлорд Евано беше още млад мъж, макар и брадата му да бе отчасти побеляла. С фините си маниери, приятна външност и усмивка, той будеше спонтанни симпатии и вдъхваше доверие. Господин управител, подаренин, позволих си да ви обезпокоя, тъй като прочетох в един миналогодишен вестник, че сте познавали една от жертвите на дамата с брадвата, Онорин Вернисе. Как да не я познаваме? Възкликна господин Дюлорд Е. Жена ми я използваше като шивачка цели дни. Бедното момиче. Господин управител, една дама, моя близка приятелка, изчезна преди няколко дни по същия начин като другите 6 жертви. Как? Подскочи господин Дюлортие. Но аз следя внимателно вестниците и не прочетох никъде, че на 18 октомври е станало такова нещо. Уви, станало е. Една млада жена, която обичам, госпожа Даниел, е била отвлечена точно на тази дата. И сега сме 24-ти. Точно така и в други ден престъплението би трябвало да бъде извършено. Но това е ужасно. Трябва на всяка цена да бъде предотвратено. Може би ще успея с вашата помощ, господин управител. Подадохте ли вече заявление? Не. Намираме се пред една голяма загадка, пред една, така да се каже, компактна мистерия, която няма никаква пукнатина, през която да надникне и най-острият поглед. Следователно е излишно да се очаква разкриване чрез обикновените методи, изучаване на мястото, следствие, отпечатъци и т.н. Ако те не са помогнали в предишните случаи, няма смисъл да си губим времето с тях и сега. Такъв рафиниран противник, очевидно, няма да остави след себе си нито една от типичните следи, за които се залавя веднага всеки професионален полицай. Но тогава какво сте предприели? Преди да действам, в продължение на 4 дни обмислях. Господин Дюлорд Евано загледа своя събеседник и с иронични нотки в гласа подхвърли. И какви са резултатите от това съзерцание? Най-напред, продължи Ренин без да се засяга, разгледах всички тези престъпления като едно цяло. Никой не го е направил досега, но това ми даде възможност да открия общото, да отстраня всичко излишно, целия баласт от най-различни хипотези. Понеже не бе възможно да се открият мотивите за всички тези престъпни деяния, аз просто обособих категорията индивиди, които са способни да извършат това. И коя е тази категория? Категорията на лудите, господин управител. Господин Дюлорд Евано подскочи. Луди ли? Кои луди? Господин управител, жената, която наричат дамата с брадвата, е луда. Но, ако е тъй, тя би трябвало да е затворена в лудница. Не зная, може и да е затворена. Но може и да принадлежи към числото на онези полулуди, безобидни на вид хора, които са почти извън лекарски надзори, които имат напълно възможността да се отдават на своите мании и инстинкти, в случая като едно кръвожадно животно. Няма нищо по-опасно от тези същества. Те са много потайни, търпеливи, опасни, непредсказуеми и едновременно логични и методични. Всички тези епитети, господин управител, могат да се прикачат и на дамата с брадвата. Обладаването на съзнанието от една такава идея и цикличното и повторение, ето характеристиката на такъв един луд.
Още не зная каква точно мания се е загнездила в главата на дамата с брадвата, но зная последствията й, които са винаги едни и същи, завързва жертвата с еднакви връзки, убива я след определено число дни и по един и същ начин, с същия инструмент и с удар на едно и също място, посред челото и точно отвесно. Друг убиец все нещо би променил. Ръката му може да трепне и го подведе. А дамата с брадвата не трепери. Може да се помисли, че е взела мерки ударът да не се измества дори с милиметър. Трябва ли да ви давам още доказателства и да изследваме всички други факти? Съгласете се, че не. Секретът на енигмата сега ви е известен и вие сигурно сте съгласен с мен, че само Лут може да действува по този начин, глупаво, диво, механически, по подобие на часовник, който звъни, или гилотина, която пада. Господин Дюлуртиевано изправи глава. Действително. Действително. Случаят може да бъде обяснен така. И аз също започвам да вярвам, че може би обяснението е точно това. Но ако приемем, че в тази лудавита е духът на математическата логичност, не виждам по какъв признак са били избирани жертвите, а тя е удрила почти само бедни. Защо тази, вместо онази? Да, господин управител, вие ми поставяте въпрос, който аз съм си задавал, и то от самото начало, възкликна Ренин. Отговорът на тази задача ми създаде големи затруднения, докато го намеря. Защо Ортанс Даниел е била предпочетена пред друга? Защо между 2 милиона жени, които са били на разположение на убиеца, той е избрал именно Ортанс? Защо младата Вернисе? Защо мис Уилямсън? Ако нещата стоят така, както си ги представяме в най-общ вид, или, с други думи, ако се основават на сляпата логика, следвана от една луда, непременно трябва да има някакъв подбор. По какъв признак е извършван той? И успяхте ли да откриете това? Да, открих, и съм могъл да го открия още в самото начало, ако бях изследвал по-внимателно списъка на жертвите. Но тези проблясъци на истината, изглежда, се възприемат само когато мозъкът е пренапрегнат. 20 пъти бях препрочитал и изследвал този списък, без тази малка подробност да ми направи впечатление. Не ви разбирам, забеляза господин Дюлуртиевано. Господин управител, когато много лица са замесени в една мистерия, престъпление, публичен скандал или нещо друго такова, имената им се съобщават не винаги еднотипно. В случая, отначало вестниците винаги съобщаваха имената на госпожа Ладо, госпожица Ардан или госпожица Соверо само с техните фамилии, и обратното, тези на госпожица Вернисе и мис Уилямсън само с собствените им имена Онорин и Ерберт. Ако бяха съобщавали имената на всичките 6 жертви изцяло или само с собствените им имена, поне в това отношение отдавна всичко щеше да бъде ясно. Но защо? Какво има в тях? Защото веднага щеше да бъде забелязано общото между имената на тези 6 нещастници, това, което аз узнах, внезапно, сравнявайки две от тези имена с това на Ортанс Даниел. Сега разбирате, нали? След като сам знаете 3 от тези собствени имена, господин Дюлуртиевано бе някак смутен. Леко пребледнял, той промълви. Какво говорите? Какво говорите? Казвам, повиши тон Ренин, отделяйки натъртено сричките една от друга, че вие сам знаете поне 3 имена, които започват с една и съща буква. Онорин Хонорине, Ерберт Херберта, Ортанс Хортенса, и че и трите, което е едно забележително съвпадение, са съставени от еднакъв брой букви, което може веднага да проверите. Ако освен това се информирате в пералнята в Курбевоа, където е била на работа госпожица Коверо, ще узнаете, че и тя е имала собствено име Илери Хиелерие, започващо с същата буква и също с 8 букви. Да се търсят други потвърждения това няма смисъл, нали? Можем да бъдем сигурни, че имената на всичките жертви имат тези особености. И това ни дава сигурно указание за разрешаването на първата ни задача. Защо приемаме, че имаме насреща си луда, вече знаем. Известни са взаимоотношенията между самите жертви, те не са роднини. Да грешим по този въпрос е невъзможно. А моята хипотеза се потвърждава и от признака, по който са подбрани жертвите. Какво по-голямо доказателство за лудостта на убиеца? Защо убива тези жени, а не други? Защо имената на всичките започват с буквата на и имат по 8 букви? Чувате ли добре, господин управител? Числото на буквите е 8. Първата буква е осмата поред от абецедата, латинската азбука хуити започва пак с на. Винаги буквата на, дори названието на оръдието, с което се извършват екзекуциите, започва с HHC.
Ще твърдите ли след всичко това, че дамата с брадвата не е луда? Внезапно принц Ренин млъкна и приближи плътно до господин Дюлуртиевано. Но какво вие, господин управител? Нещо май ви измъчва? Не, не, възрази господин Дюлуртие, по чието чело се стичаха вадички пот. Но тази история въобще е толкова неприятна. Представете си, аз познавах една от жертвите. Ренин взе от еднокраката масичка шишето с вода, наля една чаша и я подаде на господин Дюлуртие. Последният отпи няколко глътки и след като се посъвзе, продължи с треперещ глас, който се опитваше напразно да стабилизира. Нека бъде тъй. Да приемем предположението ви, но до окончателното разкриване на случая има още много. Какво направихте после? Тази сутрин публикувах във вестниците обява със следното съдържание. Отлична готвачка търси работа. Моля, пишете преди 5 часа на госпожа Ермини, булевард Ослан. И пере. Вероятно схващате, господин управител, собствените имена, започващи с на и съставени от 8 букви, са рядкост, тъй като, Бог знае защо, не са никак модерни. Но те, не зная защо, са необходими на лудата. Тя избира все тях. И за да намери жени с такива имена, тя напряга целия си все още останал разум и цялата си интелигентност. Тя търси, разпитва и е постоянно в очакване. Чете вестниците, от написаното в които нищо не разбира, но очите й се спират на някои подробности, написани с по-едри букви. Затова се надявах, че името Ермини Хиермане, напечатано с едър шрифт, ще привлече вниманието и че ще се хване в капана на моята обява още днес, и така и стана. Как, нима тя ви писа? Запита господин Дюлуртиевано обезпокоен. Много дами написаха писма на мнимата Ермини, продължи Ренин, но ме заинтересува само едно писмо бърза поща. И от кого бе то? Четете, господин управител. Господин Дюлуртиевано грабна писмото от ръцете на Ренин и се вторачи най-напред в подписа. Отначало направи жест, изразяващ крайно очудване, но после се разсмя с облегчение. Защо се смеете така доволно, господин управител? Е, чак да съм доволен, не. Но това писмо е подписано от жена ми. Страхувахте се, че от други голи? О не, но понеже е от жена ми. Той не довърши изречението си и каза на Ренин. Извинете, господине, но споменахте, че сте получили много отговори. Защо решихте, че именно този може да ви даде някакви указания? Защото бе подписано от госпожа Дюлуртиевано, а една от жертвите, Онорин Вернисе, е била нейна шивачка. И откъде знаете това? От тогавашните вестници. И това е единствената причина. Нямате никаква друга? Никаква. Но, откакто съм при вас, господин управител, имам впечатлението, че не съм се излъгал. Но защо имате това впечатление? Не зная точно. Може би известни признаци. Някои подробности. Ще мога ли да видя госпожа Луртие, господине? Точно щях да ви предложа това, каза господин Дюлуртие. Елате с мен. Тръгнаха през коридор, който ги изведе до малка зала, в която една млада дама с руси коси и красиво лице, излъчващо щастие и доброта, седнала между три деца, им помагаше да учат уроците си, и когато влязоха, тя стана и господин Дюлуртие набързо ги представи един на друг. После попита. Сюзан, оттеп ли е това писмо? Адресирано е до госпожица Ермини, булевард Осман, нали? Каза тя. Да, от мене е. Ти знаеш, че нашата готвачка ни напусна и аз търся друга. Ренин я прекъсна. Извинете, госпожо, само още един въпрос. Откъде научихте адреса на тази жена? Тя се изчерви. Мъжът ти настоя. Отговори, Сюзан. Кой ти даде този адрес? Съобщиха ми го по телефона. Кой? Младата жена се поколеба, но отговори. Твоята стара дойка. Фелисиен? Да. Господин Дюлуртие някак набързо прекъсна разговора и без да даде възможност на Ренин да задава други въпроси, го заведе отново в кабинета си. Както виждате, господине, това писмо има съвсем естествен произход. Фелисиен, моята стара дойка, която още издържам и която живее в околностите на Париж, е прочела вероятно вашата обява и е съобщила за нея на жена ми. А сега, тъй като предполагам, добави той, опитвайки се да се разсмее, че не подозирате, че дамата с брадвата е жена ми. Не, прекъсна го Ренин. Смятам, че инцидентът е приключен. Продължи господин Дюлуртие, поне от моя страна. Струва ми се направих това, което е по силите ми.
Изслушах разсъжденията ви и много съжалявам, че с нищо повече не мога да ви бъда полезен. Господин Дюлуртие се разбърза да изпрати неканения гост и дори му посочи с ръка вратата, но пак му прилуша и се съвзе чак след като пи чаша вода. Лицето му бе изкривено от неестествена гримаса. Ренин го изгледа продължително, така както се гледа един повелен вече противник, който само остава да бъде унищожен. После седна до него и стисна ръката му. Господин управител, ако продължавате да мълчите и сега, Ортанс Даниел ще бъде седмата жертва. Но аз няма какво да ви кажа, господине. Какво смятате, че трябва да зная? Истината. Моите обяснения ви дадоха възможност да я узнаете. Вашето отвращение, вашето смайване са достатъчни доказателства за мен. Дойдох при вас като съдружник. При това ви открих по една голяма случайност. Нека не губим време. Но, господине, ако знаех нещо, защо ще мълча? Боите се от общественото мнение. В живота ви има нещо, което, изглежда, се стремите да скриете. Истината, която внезапно научихте чрез тази драма, ви плаши. Срамувате се от нея. И отстъпвате от дълга си, който ви повелява да помогнете да бъде предотвратено следващото престъпление. Господин Дюлуртие мълчеше. Ренин се надвеси над него и като впи очи в неговите, произнесе. Ако ми се доверите, няма да има скандал. Аз съм единственият човек на света, който ще знае какво се е случило. И аз като вас имам причина, поради която не искам това да се разчуе, обичам Ортанс Даниел и не желая името й да се замесва в тази ужасна история. Двамата останаха няколко минути така, лице в лице. Ренин го гледаше строго и господин Дюлуртие почувства, че нищо не е в състояние да го спаси, ако не каже това, което искат от него, но нямаше сили да го направи. Ренин почувства, че ако този човек реши да мълчи, Ортанс Даниел е загубена, и то след като тайната на загадката беше вече пред него и трябваше само да протегне ръка и да я хване. Внезапно го обзе такъв бяс, че сграбчи господин Дюлуртие за гърлото и го повали на пода. Стига лъжи. Животът на една жена виси на косъм. Говорете веднага, иначе. Господин Дюлуртие и без това бе останал вече без сили. Сега почувства, че по-нататъчната му съпротива е невъзможна, и то не понеже нападението на Ренин го оплаши и бе принуден да отстъпи пред грубостта му, а защото се почувства победен от непреклонната му воля, която не признаваше никакви препятствия. Имате право, господине. Дългът ми налага да съобщя всичко, което зная, каквото и да става. Обещавам ви и ви гарантирам, че няма да стане нищо, но само при условие, че спасите Ортанс Даниел. Още секунда колебания и всичко може да бъде загубено. Говорете, за Бога, без подробности. Само сухи факти. Подпирайки се на лакти върху писалището си и стиснал челото си с ръце, господин Дюлуртие заговори, стремейки се да бъде колкото е възможно по-кратък. Госпожа Дюлуртие не ми е съпруга, произнесе с повелителен тон той. С тази, която от юридическа гледна точка единствена има право да носи името ми, се ожених, когато бях още млад чиновник в колониите. Тя бе твърде странна жена, с не съвсем стабилна психика, маниачка и подвластна на внушения. Имахме две деца, близначета, които тя обожаваше. Без съмнение чрез тях тя би могла да постигне душевно равновесие и укрепне психически, но съдбата се оказа твърде жестока към нас. Един ден се случи страшно нещастие, един движещ се с голяма скорост автомобил прегази и двете дечица пред нейните очи. Нещастната ми жена полудя. По-късно бях назначен на служба в един град в Алжир. Доведох я тогава във Франция и я поверих на грижите на жената, която ме бе отгледала. 2 години по-късно се запознах с тази, която току-що видяхте и която направи живота ми пълноценен и радостен. Тя е майката на децата ми и аз я смятам за моя жена. Как да я пожертвам? Трябва ли животът ни да бъде съсипан и името ни замесено в тази драма на лудост и кървави престъпления? Ренин умислен попита. Как е името на тази, другата? Ерманс Херманце. Ерманс. Началната буква H. Е, името се състои от 8 букви. Това ми стана ясно едва преди малко, каза господин Дюлуртие, когато започнахте да сравнявате имената едно с друго, веднага си помислих, че и нещастната луда се казва Ерманс. И доказателствата ми станаха ясни. Но ако разбирам на какъв принцип са избирани жертвите, не разбирам защо ги убива, в какво се състои лудостта й. Какво е страданието й? Възкликна Ренин.
О, тя преживя най-страшните мъки, които могат да сполетят една майка. От мига, в който двете й деца бяха смазани, страшната картина на тяхната смърт е ден и нощ пред очите й, не й дава нито минута покой, отначало не можеше да заспи дори и за минута. Помислете си само какво изтезание. Да гледа как умират децата и през всичките часове на деня, през всичките часове на безкрайните нощи. И тя убива, за да прогони този кошмар? Запита Ренин. Да. Може би. Промълви замислен господин Дюлуртие, за да го изгони, за да може да заспи. Не разбирам. Не разбирате, защото става дума за луда и всичко, което става в този разнебитен мозък, е неразбираемо за нормалното мислене, защото е ненормално. Очевидно. И все пак, струва ми се, вашето предположение се основава на факти, които обясняват. Да. Факти, които съм забелязал и които вече знам, че са важни. Първият от тях е много стар, от преди няколко години. Тогава една сутрин дойката ми, която, както казах, е нейна пазачка, я намери заспала. Ерман сдържала двете си ръце стиснати около шията на едно удушено кученце. След това случаят се повтори още няколко пъти. И тя тогава заспиваше. Да, тогава спеше непробудно няколко нощи. И вие стигнахте до заключението. Направих извода, че нервното напрежение при извършването на убийството я изтощаваше и предразполагаше да спи, без да сънува. Ренин изтръпна. Така е. Несъмнено сте прав. Убиецът се стреми към убийство и това, което в началото е правила с животните, е започнала да прави и с хора. Цялата й лудост се върти около това. Убива, за да може да спи. Сънят, който и липсва, открадва от другите. Така е, нали? И от 2 години тя вече спи, нали? Да, измънка господин Дюлуртие. Ренин го разтърси за рамото. Но когато видяхте удушените кученца, не помислихте ли, че лудостта й може да се засили и че нищо няма да може да я спре в стремежа и към щастието да спи? Ренин изведнъж се сепна. Но, боже мой, да побързаме, господине, всичко това е не само отвратително, но и много опасно. Двамата хукнаха към вратата, когато изведнъж господин Дюлуртие се спря. Звънеше телефонът. Оттам е, каза той. Оттам. Да, всеки ден все по това време старата ми дойка ми съобщава сведения за нея. Господин Дюлуртие откачи слушалките и подаде едната от тях на Ренин, който започна да му суфлира въпросите, които трябваше да зададе. Ти ли си, Фелисиен? Как е тя? Доста добре, господине. Спи ли добре? От известно време не чак толкова. Последната нощ дори не затвори очи и е толкова мрачна. Какво прави сега? В стаята си е. Иди при нея, Фелисиен. Не я оставяй сама. Не мога, заключила се е. Трябва непременно да влезеш, Фелисиен. Разбий вратата, ако трябва. Идвам веднага. Ало. Ах, прекъснаха ни. Без да проговорят повече нито дума, двамата излязоха бързо от апартамента и затичаха към улицата. Ренин блъсна Дюлуртие в автомобила. Какъв е адресът? Вилда Арвей. Дявол да го вземе. В самия център на операциите й. Какъв срам? Ренин беше разстроен. Най-после мистерията се разкри съвсем ясно пред очите му в цялата й отвратителна чудовищност. Да, тя ги убива, за да се добере до съня им, така както го е правила с животните. Ръководи я същата идея, но малко по-осложнена. Сигурно и се струва, че близостта на имената с нейното е необходима, тъй като ще й почине добре, ако жертвата е една Ортанс или Онорин. Разсъжденията на една болна психика, логиката на която не се поддава на обяснения и произходът на която не знаем, но от която тя не може да се лиши. Затова търси, намира и отвлича жертвата си, бди над нея, не й дава да спи определеното число дни до момента, когато, съсипана от умора, дълбоко заспива. Тогава пробива изведнъж с един удар с брадвата черепа и с чувството, че абсорбира съня й, който я успокоява и оставя в забрава за определен период от време. И още един абсурд, предизвикан от нейната лудост. Как определя, че този срок се състои от толкова дни? Защо една жертва й осигурява сън за 120 дни, а друга за 125? Какво безумие! Какви мистериозни и невероятно абсурдни изчисления! Числото винаги се върти около 120 или 125, а след него винаги следва нова жертва. Вече са 6, а седмата чака реда си. Ах, господине, разбирате ли колко голяма е вашата отговорност? Какво чудовище!
Господин Дюлуртие дори не посмя да протестира. Бе сломен, бледен, ръцете му трепереха, целият му вид показваше, че съвестта го гризе и е много отчаян. Тя ме измами. Промълви той. Беше толкова спокойна на вид, толкова мила, въпреки че живее затворена в лудница. Но тогава как е възможно да върши всичко това? Болницата, обясни господин Дюлуртие, се състои от множество павилиони, разпръснати в един голям парк. Павилионът, в който живее Ермаш, е съвсем накрая. Най-отпред е стаята, в която живее Фелисиен, следва стаята на Ермаш, а след нея има още две изолирани стаи, последната от които има прозорци към полето. Вероятно именно там затваря жертвите си. Но откъде е тогава тази кола, с която пренася труповете? Конюшнята на психиатрическата болница е близо до павилиона. В нея има кон и товарна кола. Ермаш вероятно става през нощта, докарва колата и спуска жертвата през прозореца в нея. Ами дойката, която я наблюдава? Фелисия е немалко глуха и много стара. Но нали поне през деня тя наблюдава господарката си къде ходи, кога излиза, кога се връща. Не трябва ли да допуснем известно съучастничество? Ах, никога. Фелисия не била също измамена от подлата Ермаш. Но не забравяйте, че именно тя е телефонирала на госпожа Дюлуртие за тази обява. В това няма нищо странно. Ермаш чете постоянно вестници, без да ги разбира, както се изразихте. Тя е видяла това обявление и понеже е дочула, че търси жена за прислуга, сигурно е помолила Фелисиен да телефонира. Да. Да. Точно така си обяснявах нещата и аз, промълви замислено Ренин. Тя набелязва предварително жертвите си. Знае за колко време ще си осигури сън и знае как да търси поредната жертва. Но как ли примамва тези нещастни жени в берлогата си? Как е примамила, например, Ортанс? Гумите на автомобила свистяха, но Ренин намираше, че не се движат достатъчно бързо и смъмри шофьора. Карай, Клеман. Закъсняваме, приятелю. Изведнъж се изплаши, ами ако пристигнат късно. Логиката на лудите е подвластна на непредсказуеми настроения и се влияе от какви ли неопасни хрумвания, които могат да им минат всеки миг през ума. Лудата може да сбърка, например, с един ден и да ускори края. Така както един развален часовник може да отбие часа с един час по-рано. Освен това, тъй като безсънието вече я мъчи, няма ли да се съблазни да действа по-рано от определения момент? Не е ли тази причината, подтикнала я да се затвори в стаята си? Боже мой, каква ужасна участ очаква пленницата. По-бързо, Клеман, или ще седна на кормилото аз. Изсумтя отново Ренин. Най-после пристигнаха във Вилда Арвей. Тръгнаха по осветения път вдясно. От двете страни се появиха постройки, чието прозорци бяха снабдени с решетки. Сега вече по-внимателно, Клеман. Не трябва да предизвикаме съмнение. Нали, господин управител? Къде се намира павилионът? Точно насреща, заяви Дюлурти Евано. Слязоха малко по-далеч от него. Ренин затича по изровения, зле поддържан път. Вече бе почти мръкнало. Господин Дюлурти е посочи. Тука. Ето, този прозорец на партера е на една от изолираните стаи. И сигурно тя излиза през него. Но той има железни пръчки, забеляза Ренин. Има и за това никой не се съмнява, че тя може да излиза от тук, но сигурно си е отворила място за минаване. Партерът бе построен над висок сутерен. Ренин изпълзя веднага до него и стъпи на прозореца. Една желязна пръчка наистина липсваше. Той прилепи лице към стъклото и се взря в стаята. Вътре бе тъмно, но въпреки това успя да различи в дъното и два силуета на жени, едната седеше край другата, изопната върху един дюшек. Първата бе притиснала главата си с ръце и гледаше втренчено легналата. Тя е, каза господин Дюлуртие, който също бе изпълзял вече на перваза. Другата е вързана. Ренин извади от джоба си елмас и изряза внимателно едно от стъклата с такава сръчност, че лудата не чу нищо и дори не се помръдна. Отлепи леко парчето и промъкна през дупката дясната си ръка. Завъртя бавно дръжката, стискайки с другата ръка револвера си. Нали няма да стреляте? Молеше господин Дюлурти Евано. Само ако се наложи, разбира се. Бавно отвори прозореца и се промуши като змия между пръчките. Протегна крак към пода, но се случи нещо, което не беше предвидил. Под него се оказа, че има стол, който се наклони и падна. С един скок Ренин се намери на пода и захвърляйки револвера, се спусна към лудата. Но тя не го дочака.
Отвори вратата и хукна, надавайки пресипнал рев. Господин Дюлуртие поиска да я преследва, но Ренин го спря. Каква полза, каза той, като коленичи. Нека спасим най-напред жертвата. Вече се бе успокоил. Ортанс беше жива. Преряза въжетата и извади кърпата от устата й, която я задушаваше. Привлечена от шума, на вратата се появи старата дойка, с лампа в ръка. Ренин я грабна и освети Ортанс. Видът и го порази. Изтощена, с посиняло от слабост лице и блестящи като от треска очи, Ортанс Даниел се опита да се усмихне, въпреки всичко. Аз ви чаках, шепнеше тя. Надявах се, че ще дойдете и вие дойдохте. И припадна. Около час по-късно, след като напразно я бяха търсили в околностите на павилиона, най-после намериха лудата затворена в плевника. Обесена. Ортанс искаше да се махнат час по-скоро от тук, а и беше за предпочитане да напуснат павилиона, преди старата дойка да съобщи за самоубийството на лудата. Ренин обясни набързо на Фелисиен какво трябва да каже, после тримата пренесоха внимателно младата жена до автомобила и я откараха в дома й. Възстановяването на Ортанс вървеше бързо. На третия ден Ренин предпазливо заговори за преживяното. Попита я откъде познава лудата. Ох, много просто, зашепна тя. Съпругът ми, както знаете, също е психически болен човек и е настанен в същата болница. Понякога отивам да го видя и срещам там и други болни. Така се виждах на няколко пъти с тази нещастна луда. Затова, когато през оня ден ми направи знак да ида при нея, отидох. Бяхме самички. Влязох в нейния павилион и тя изведнъж се хвърли отгоре ми и не ми даде възможност дори да извикам за помощ. Отначало помислих, че това е шега. Наистина всичко изглеждаше като че ли е така. Тя беше много мила спрямо мен, но после... Едва не ме остави да умра от глад. Не се ли оплашихте? Да умра от глад ли? Не, тя все пак ми даваше да ям от време на време по нейна прищявка. И после, аз все пак бях толкова сигурна във вас. Да, но нямаше ли и нещо друго? Някаква друга опасност? Друга опасност? Запита най-наивно Ортанс. Ренин потрепери. Разбра, че тя, колкото и да е невероятно това, не бе подозирала дори за миг и още не подозираше неописуемата опасност, която я беше отминала. Даже не бе и помислила, че престъпленията на дамата с брадвата имат нещо общо с нейното странно приключение. Той помисли, че някой път след време, все пак ще има подходящ случай да я осведоми, но сега. Лекарят бе препоръчал на Ортанс почивка и спокойствие и скоро тя замина при свои роднини, които живееха някъде в околностите на селото Басикур в Средна Франция, а той остана в Париж.